13 глава. Депозиране на баланса. Бюрото се въртеше из улиците на този квартал като пиян. Най-после излезе на кея, тръгна по него и стигна до север, където, изтръпнал от мъка, прекара нощта в един хан. Изплашена, жена му не посмя да го търси. В такива случаи неблагоразумно вдигнатата тревога може да се окаже съдбоносна. Умната Констанс пожертва тревогите си пред доброто търговско име на мъжа си. Тя го чака през цялата нощ. Катото се молеше, то изпадаше в страшно безпокойство. Умря ли бе Сезар? Или бе излязъл вън от Париж подирата на някоя последна надежда? На другия ден тя си даде вид, че знае причините на отсъствието му, но като видя, че в 5 часа той още не се бе върнал, изпрати да повика Двойчо и го помоли да отиде в моргата. През цялото време тази мъжествена жена остана на касата и дъщеря и бродираше до нея. Те отговаряха на клиентите с спокойно, не тъжно, но не и усмихнато лице. Пиро се завърна с Сезар. Срещнал го бе на връщане от борсата, в Пале Роял, в момента, когато се чудеше да влезе ли в игралната зала. Беше 14 януари. На обяд Сезар не можа да яде. Свитият му стомах не приемаше храна. След обедът бе още по-страшен. Търговецът преживя за стотен път едно от онези ужасни люшкания между надежда и безнадеждност, от които в душата нахлува цяла гама от радостни усещания, след което тя пропада в най-страшна мъка, а това изхабява слабите натури. Пристигна адвокатът на бюрото Дервил, който се втурна във великолепния салон, където госпожа Сезар едва задържаше нещастния си съпруг. Той искаше да отиде да спи на петия етаж, за да не гледал, както казваше той, свидетелството на безумието си. «Спечелихме делото», каза Дервил. При тези думи сгърченото лице на Сезар се отпусна, но радостта му изплаши Войчо, Пиро и Дервил. Жените излязоха ужасени и отидоха да плачат в стаята на Сезарин. «Значи, сега ще мога да сключа заем?» извика парфюмеристът. «Не би било благоразумно», отвърна адвокатът. «Те ще обжалват делото, а апелативният съд може да измени присъдата, но до един месец ще имаме и неговото решение». «Един месец». Сезар изпадна в някакъв унес, от който никой не се и опита да го изтръгне. Тази особена каталепсия, при която тялото живееше и страдаше, но функциите на съзнанието бяха преустановени, този отдих, плод на случайността, бе посрещнат с основание от Констанс, Сезарин, Пиро и Дервил като Божия благодат. Така бюрото можа да понесе съсипващите вълнения на нощта. Той остана в едно дълбоко кресло до камината. От другата страна седеше жена му, като го наблюдаваше внимателно, с кротка усмивка на устните, една от онези усмивки, които доказват, че жените са по-близо до небето, отколкото мъжете, и че те умеят да влагат безкрайна нежност и в най-голямото състрадание, тайна, която притежават само ангелите, появяващи се по някаква щастлива случайност съвсем изрядко в човешките сънища. Седнала на малко столче до краката на майка си, Сезарин докосваше от време на време с косата си ръцете на баща си, милувка, чрез която се опитваше да изрази онова, което в подобни кризи думите не са в състояние да сторят. Седнал в креслото си, както канцлерът Лопитал е изобразен в преддверието на камарата, Пиро, този философ, който бе готов всичко да понесе, напомняше с мъдростта си, изписана на челото му, египетските сфинксове. Той разговаряше тихо с Дервил. Констанс си науми да поиска мнението на адвоката, в чиято дискретност бе сигурна. Тъй като знаеше баланса на изуст, тя изложи шепнешком на ухото на Дервил положението им. След като се съвещаваха близо час пред очите на затъпелия парфюмерист, адвокатът поклати глава и в същото време погледна Пиро. «Госпожо», каза той с ужасното хладнокръвие на деловите хора, «налага се да депозирате баланса си. Да предположим, че намерите начин да платите утре, ще трябва да броите най-малко 300 000 франка, преди да можете да сключите заем срещу купените от вас места. На един пасив от 550 000 франка вие противопоставяте много хубав и много производителен актив, който обаче е неосребрим, така че рано или късно ще се провалите. Мнението ми е, че е по-добре да скочите от прозореца, отколкото да се сгромолясате по стълбите». «И аз мисля така, момичето ми», каза Пиро. Дервил си тръгна, изпратен от госпожа Сезари от Пиро. «Милият ми татко», каза Сезарин, като стана тихичко от столчето, за да целуне баща си по челото. «Ансел нищо ли не е могъл да направи?» запита тя, когато Войчо и майка й се върнаха. «Неблагодарник.
извика Сезар, шибнат от това име в единственото чувствително място на паметта си, както откликва клавишът на пианото, когато чукчето удари струната. От момента, в който тази дума го бе натемосала, малкият Попино нямаше нито миг сън, нито миг покой. Нещастният момък проклинаше чичо си и бе ходил да го види. За да накара този човек с неговата дългогодишна юридическа опитност да отстъпи, той бе употребил цялото красноречие на любовта с надеждата да умилостиви човека, съдията, по когото човешките слова се плъзгаха, както водата се стича по мушама. Казано на търговски език, твърдеше той пред него, обичаят позволява на съдружника деловодител да отпусне известна сума на съдружника командитор предварително, като аванс срещу печалбите, а ние несъмнено ще имаме печалби. Направих подробна проверка на положението си и смятам, че ще бъда в състояние да платя 40 000 франка за 3 месеца. Честността на господин Бирото дава основание да се вярва, че тези пари ще бъдат употребени за изплащане на полиците. Така че ако се стигне до фалит, кредиторите няма да могат в нищо да ни упрекнат. Освен това, Чичо, предпочитам да загубя 40 000 франка, отколкото да изгубя Сезарин. Тя сигурно вече знае за отказа ми и ще ме намрази. Аз обещах да дам и кръвта си за моя благодетел. Намирам се в положението на моряк, който се дави, хванал за ръка капитана си, или на войник, който трябва да загине заедно с генерала си. Не си добър търговец, обаче сърцето ти е добро, затова винаги ще те уважавам, отвърна съдията, като стисна ръка на племенника си. Много мислих по тази работа, продължи той, зная, че си лудовлюбен в Сезарин и мисля, че ще можеш да задоволиш едновременно законите на сърцето и законите на търговията. Ах, Чичо, ако сте открили някакъв начин, спасявате честта ми. Дай на бюрото 50 000 франка с акт, упоменаващ частта му във вашето предприятие с маслата, което е един вид собственост. Аз сам ще съставя акта. Анселм целуна Чичо си, върна се вкъщи, подписа записи за 50 000 франка и се завтече от улица Сен-Диаман на площад Вандом, така че в момента, в който Сезарин, майка и Войчо Импиро гледаха парфюмериста, смаяни от гробовния глас, с който бе произнесъл думата неблагодарник в отговор на въпроса на дъщеря си, вратата на салона се отвори и Попино влезе. Скъпи, обични господарю, каза той, като бършеше челото си, плувнало в пот, ето парите, които ми поискахте. И той подаде полиците. Да, огледах положението си, не се страхувайте, ще мога да платя, но само спасете честта си. Сигурна бях в него. Извика Сезарин, като хвана ръката на Анселми силно я стисна. Госпожа Сезар целуна Попино, а парфюмеристът се изправи, подобно на праведник при тръбата на страшния съд, той наистина възкръсваше от гроба. После протегна ръка като безумен, за да поеме 50-те обгербвани полици. Чакайте. Момент. Извика страшния Войчо Пиро, като изтръгна записите от ръцете на Попино. Онемели от тона и от жеста на Войчото, четиримата членове на семейството, Сезар и жена му, Сезарин и Попино, видяха ужасени как той разкъса полиците и ги хвърли в огъня, където те се превърнаха на пепел, без никой да се опита да му попречи. Войчо. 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 Господине. Това бяха четири възклицания, четири сърца, обединени в една обща, страшна мисъл. Войчо Пиро прегърна малкия Попино, притисна го до гърдите си и го целуна по челото. Ти заслужаваш да те обожават всички, които имат сърце, му каза той. Ако обичаше дъщеря ми, дори тя да притежаваше 1 000 000, а ти да имаше само това, той показа черната пепел от записите, и ако и тя те обичаше, за 2 седмици щях да ви оженя. Господарят ти, продължи той, като показа Сезар, е полудял. Племеннико, обърна се Пиро тежко към парфюмериста, стига илюзии. В търговията са необходими пари, а не чувства. Всичко това е много възвишено, но е безполезно. 2 часа прекарах на борсата, ти нямаш вече и за 5 пари кредит. Всички говорят за сполетялата те беда, за отказаните отсрочки, за опитите ти пред някои банкери и за техния отказ, за лудостите ти, за 6-те етажа, които си изкачил, за да намериш един бъбрив като сврака собственик, и то за да отсрочиш изплащането на 1200 франка, за бала, който уж си бил дал, за да прикриеш затрудненото си положение. Някои стигат до там да твърдят, че не си имал никакви пари, Роген. Според враговете ти Роген е бил само предлог. Един мой приятел, когато натоварих да разучи всичко, потвърди подозренията ми.
Всеки предчувства, че сега ще се появят полици, подписани от Попино, и се говори, че ти нарочно си го настанил в новата фирма, за да можеш да го използваш. С една дума, всички клевети и злословия, които си навлича човек, стремящ се да се издигне едно стъпало по-високо по обществената стълбица, сега се носят в търговския свят. Ти напразно би разнасил по всички гишета цяла седмица 50-те полици от Попино, никой няма да ги вземе, само ще понесеш унижението да ти откажат. Нищо не доказва емисионната им стойност и хората очакват, че за да се спасиш, ще пожертваш горкото момче. По този начин само ще унищожиш без всякаква полза кредита на фирмата Попино. Знаеш ли колко би ти дал и най-смелият изкупвач срещу тези 50 000 франка? 20 000, чуваш ли? 20 000? В търговията настъпват моменти, когато човек трябва да умее да се държи пред хората 3 дни, без да яде, като че ли е приял, за да бъде допуснат на четвъртия ден в трапезарията на кредита. Само че ти не можеш да издържиш тези 3 дни, там е работата. Смелост, племеннико, налага се да депозираш баланса си. Тук е Попино, тук съм аз, и щом твоите служители си легнат, ние двамата с него ще се заловим на работа, за да ти спестим тия мъки. Войчо, промълви парфюмеристът, сключил умолително ръце. Сезар, да не би да искаш да стигнеш до срамен баланс, в който да нямаш никакъв актив? Участието ти в предприятието на Попино спасява честта ти. Прогледнал от тази последна и съдмоносна струя светлина, Сезар видя най-после ужасната истина в пълните й размери, отпусна се в креслото си, после падна на колене, разсъдъкът му се помрачи и той стана като дете. Жена му помисли, че умира и коленичи до него, за да му помогне да се вдигне, но остана така, защото го видя, че сключва молитвено ръце, отправя поглед към небето и казва с примирение и разкаяние пред Войчо си, дъщеря си и Попино молитвата, изричана от католиците във върховни моменти. Отче наш, ти, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти както на небето, така и на земята. Хляб наш насущни и дай ни го и днес и прости нашите грехове, както и ние прощаваме на враговете си. Амин. Сълзи изпълниха очите на стоически настроения Пиро, а Сезарин, разплакана и убита от скръб, бе склонила глава на рамото на бледия, застинал като статуя Попино. Да слезем долу, каза бившият железар на младежа, като го хвана под ръка. В 11 часа и половина те оставиха Сезар на грижите на жена му и дъщеря му. Точно тогава Селестен, първият помощник, който бе движил цялата работа на фирмата по време на тази скрита за всички буря, се качи горе и влезе в салона. Като чу стъпките му, Сезарин изтича да му отвори, за да му попречи да види унинието, в което бе изпаднал господарят му. В тази вечерната поща, каза той, имаше едно писмо от Тур, на което адресът е бил сбъркан и затова е закъсняло. Помислих, че е от брата на господин Бирото, затова не съм го отворил. Татко, извика Сезарин, има писмо от Чичо ми от Тур. Ах, спасен съм, извика Сезар. Братко, братко, добави той и разцелува писмото. Отговор на Франсуа до Сезар Бирото. Тур, 17-та. М. Много обични ми, братко. Писмото ти ми причини много голяма мъка. Ето защо, след като го прочетох, отидох и отслужих на Бога Светата литургия за спасението ти, помолих го да хвърли милостив поглед на твоите страдания в името на кръвта, пролята за наше изкупление от Неговия Син, нашия Божествен Спасител. В момента, в който произнасях в молитвата Проунео Фратре Цоесаре, очите ми се напълниха с сълзи, мислейки за тебе, от когото за нещастие съм разделен в дните, когато имаш такава нужда от братска подкрепа. Казах си обаче, че почтеният господин Пиро достойно ще ме замести. Скъпи ми Сезар, не забравяй сред мъките, че животът на земята е живот на изпитания, преходен. Мисли, че един ден ние ще бъдем възнаградени за това, че сме страдали в името на Светия Бог, за Светата Църква, за това, че сме съблюдавали евангелските истини и сме живели добродетелно. Иначе нищо на този свят не би имало смисъл. Повтарям ти тези неща, защото зная колко си набожен и добър и защото може да се случи хора като тебе, понесени от световните бури и запратени в пълното с опасност и море на човешките интереси, да си позволят в нещастието някои богохулства. Не проклинай нито хората, които ще те наранят, нито Бога, който по своя воля изпраща горчивини в живота ни.
Не гледай към земята, а, напротив, вдигни поглед към небето. Оттам идва утехата за слабите, там са богатствата на бедните, там се крият и ужасите за богатия. Бирото, пресече го жена му, прескочи всичко това и вижда ли ни изпраща нещо. Често ще препрочитаме това писмо, рече търговецът, като бършеше сълзите си. Той разтвори писмото, от което падна един пощенски запис. Бедният ми брат, сигурен бях в него, продължи бирото, взе записа и продължи да чете с задавен от сълзи глас. Отидох у госпожа Дюли Стомери без да й казвам причините на просбата ми, я замолих да ми заеме каквото може, за да увеличи плода на спестяванията ми. Нейната щедрост ми позволи да допълня сумата от 1000 франка, която ти изпращам с запис. Много пари праща. Извика Констанс, поглеждайки към Сезарин. Като се откажа от някои излишества в живота си, ще мога да върна за 3 години на госпожа Дюли Стомер 400 франка, които ми даде назаем, така че, скъпи ми Сезар, не се тревожи. Изпращам ти всичко, което притежавам на този свят, като ти пожелавам тази сума да ти помогне да разрешиш благополучно търговските си затруднения, които, предполагам, са само временни. Знам колко си съвестен, затова предварително искам да отговоря на възраженията ти. Не мисли за никакви лихви, нито пък смятай да ми връщаш парите, когато си възстановиш състоянието, който ден няма да закъснее, ако Бог благоволи да се вслуша в молитвите ми, които ежедневно отправям към Него. Съдейки по последното ти писмо, получено преди 2 години, аз те смятах за богат човек и мислех, че ще мога да разполагам с спестяванията си в полза на бедните. Сега обаче всичко, което имам, ти принадлежи. Като превъзмогнеш тази временна спънка в твоето плуване, запази сумата за племенницата ми Сезарин, така че, като се омъжи, да може да си купи с нея някоя дреболия, която ще й напомня за стария чичо, чието ръце ще бъдат винаги вдигнати към небето с молба към Бога да изсипе благодатта си над нея и над всички, които й са скъпи. Накрая, скъпи ми Сезар, не забравяй, че аз съм беден свещеник, който живее от Божията милост, като полските чучулиги, който върви безшумно по избрание от него път, като се старае да изпълнява заповедите на нашия Божествен Спасител и комуто следователно е нужно много малко. Затова остави на страна и най-малките скрупули в затрудненото положение, в което се намираш, и мисли за мен като за човек, който най-нежно те обича. Нашият прекрасен абат Шапло, на когото не съм разказал затрудненията ти, ме помоли да ти предам най-хубавите му чувства за цялото ти семейство и ти пожелава работите ти да вървят все така благополучно. С Богом, скъпи и много обични ми братко, моля Бога в обстоятелствата, в които се намираш, да ви даде крепко здраве на тебе, на жена ти и на дъщеря ти. Пожелавам на всички ви търпение и смелост в бедите. Франсуа Бирото, свещеник, викари на катедралата и на енорийската църква Сен-Гасиан Пфтур. 1000 франка. Повтори госпожа Бирото разярено. Прибери ги, отвърна тежко Сезар. Толкова има, толкова праща. Впрочем те са на дъщеря ни и с тях ще можем да живеем, без нищо да искаме от кредиторите ни. Те ще помислят, че ти си скрил значителни суми. Ще им покажа писмото. Ще кажат, че то е измислено. Боже мой, боже мой! Извика Бирото ужасен. И аз така съм мислил за толкова бедни хорица, които са били в моето положение. Дълбоко разтревожени от състоянието, в което се намираше Сезар, майката и дъщерята останаха до него мълчаливи с ръкоделието си. В 2 часа сутринта Попино отвори тихо вратата на салона и направи знак на госпожа Бирото да слезе. Като видя племенницата си, Пиро свали очилата си. Дете мое, каза той, още има надежда, всичко не е загубено, само че твоят мъж не би могъл да издържи на превратностите в преговорите, които заедно с Анселм смятаме да предприемем. Не се отделяй утре от магазина и вземи всички адреси на полиците, защото ние ще бъдем заети до 4 часа. Ето какво искам да кажа. Нито господин Рагон, нито аз представляваме заплаха за вас. Представи си сега, че вашите 100 000 франка, които са били депозирани у Роген, са били предадени по принадлежност, в такъв случай пак не бихте могли да разчитате на тях. Налице са обаче 140 000 франка записи на заповедта на Клапарон, които при всички случаи трябва да изплатите. Така че не е банкрутът на Роген, който ви разорява. Смятам,
че за да посрещнете задълженията си, трябва да сключите рано или късно заем от 40 000 франка срещу фабриките ви и други 60 000 франка, срещу записи на Попино. Значи, още можем да се борим, защото след това пък ще можете да направите заем срещу местата при Мадлената. Ако вашият главен кредитор се съгласи да ви помогне, аз няма дори да се замисля, ще продам рентата си, ще остана без хляб. Попино също ще увисне на коса ми, вие ще бъдете зависими от най-дребния обрат в търговията. Но няма съмнение, че маслото ви ще донесе големи печалби. Току-що се разбрахме с Попино, в тази борба ние ще ви подкрепим. Ах, с радост бих ял сух хляб, само да може да видя как изгрява на хоризонта зората на успеха ви. Но всичко зависи от Жигоне и от съдружниците на Клапарон. Сега двамата с Попино отиваме у Жигоне, където ще бъдем между 7 и 8 часа. След това ще знаем какви са намеренията им. Разплакана, потънала в сълзи, Констанс се хвърли отчаяно в обятията на войчо си. Но нито Попино, нито Пиро можеха да знаят, че Бидо, наричан Жигоне, и Клапарон бяха двойници на Дютие, както и че Дютие купнееше да прочете в рубриката «Малки обявления» следното страшно съобщение. Решение на Търговския съд, според което се обявява в несъстоятелност Сезар Бирото, търговец-парфюмерист, жител на Париж, улица Сент-Оноре номер 397. Несъстоятелността се открива на 16 януари 1819 година. Съдия-изпълнител, господин Гобенхайм Келер. Синдик, господин Молиньо. Анселми Пиро проучваха до сутринта работите на Сезар. В 8 часа двамата героични приятели, единият от които бе стар ветеран, а другият, наскоро произведен младши лейтенант, се запътиха, без дума да си кажат, към улица Грионета. Сега те щяха да изпитат вместо Сезар Бирото ужасните мъки на хората, изкачвали стълбите на Бидо, попряко Жигоне. Бяха потиснати. Няколко пъти Пиро изтри пота от челото си. Сградите по улица Грионета, до една обсебени от множество търговски фирми, отблъсват напълно с външния си вид. Постройките са ужасни. Отвратителната мръсотия на работилниците е първото нещо, което се хвърля в очи. Старият Жигоне живееше на третия етаж на една къща, чието прозорци се отваряха наполовина и бяха с малки мръсни стъкла. Стълбата излизаше на самата улица. Портиерката живееше в една стаичка на приземния етаж, осветявана само от към стълбището. С изключение на Жигоне всички наематели бяха занаятчи. В сградата постоянно влизаха и излизаха работници, стъпалата бяха покрити с размекната или втвърдена кал, според времето, и всякакви мръсоти. На всяка площадка на това зловонно стълбище се виждаха фирмички с имената на занаятчиите, написани с златни букви върху червено лакираните некиени плочки и с мостри от шедьоврите им. Най-често вратите бяха отворени, така че вътре се виждаше странна смесица от домакинство и работилница, долитаха невероятни викове, ръмжене, песни, подсвирквания, напомнящи часа на храненето в зоологическата градина. На първия етаж, в един зловонен куптор, се изработваха най-хубавите тиранти на парижката галантерия. На втория етаж сред невъобразима мръсотия се произвеждаха най-елегантните картонени изделия, които на Нова година красят витрините. Когато Жигоне умря, той притежаваше на третия етаж на тази къща 1 милион и 800 хиляди франка, но нищо не бе в състояние да го накара да излезе оттам, макар че племенницата му, госпожа Саяр, му бе предложила апартамент в една чудесна сграда на площад Роял. Смелост! Каза Пиро, като дръпна шнура на чукчето, окачено на сивата и чиста врата на Жигоне. Той лично им отвори. Двамата пълномощници на парфюмериста, излезли на двубой на бойното поле на фалита, прекосиха едно не лошо, но студено помещение без пердета на прозорците. Те седнаха във втората стая, където бе кабинетът на лихваря, пред пълната с пепел камина, където дървата не искаха да се разпалят. Сърцето на Попино се вледени пред зелените папки на Жигоне и пред манастирската суровост на този студен като изба кабинет. Той се взрята по в простата синкава и изпъстрена с цветчета хартия, залепена по стените от преди 25 години, после пренесе помръкнал поглед на камината, украсена с часовник във форма на лира и с продълговати вази от син северски порцелан, богато инкрустирани с позлатена мед. Тази отломка бе задигната от Жигоне по време на корабокрушението на Версай, когато простолюдието бе изпочупило всичко, беше взета направо от будуара на кралицата.
Великолепната творба обаче бе сложена редом с два най-мизерни свещника от ковано желязо и този груб контраст напомняше обстоятелствата, при които бе попаднала в ръцете му. Зная, че не идвате за себе си, а за много известния бирото, започна Жигоне. Е, хайде казвайте какво има. Ясно ни е, че няма да ви кажем нищо ново, затова ще бъдем кратки, отвърна Пиро. У вас ли са заповедите на заповедта на Клапарон? Да. Съгласен ли сте да замените първите 50 000 срещу записи от тук присъстващия господин Попино срещу Шконто, разбира се? Жигоне свали страшния си зелен каскет, с който като че ли се бе родил, показа плешивия си и белезникав като прясно масло череп, направи волтеровска гримаса и отвърна. Искате да ми платите с масло за коса ли? Какво ще го правя? Щом така се шегувате, не ни остава нищо друго, освен да ставаме да си вървим, каза Пиро. Говорите като мъдрец и наистина сте мъдър, отвърна Жигоне с ласкателна усмивка. Добре, ами ако аз жиросам по лиците на господин Попино? Запита Пиро с последно усилие. Вие сте чисто злато, господин Пиро, само че аз нямам нужда от злато, аз искам само да си получа среброто. Пиро и Попино се сбогуваха и си тръгнаха. Но и на последното стъпало краката на Попино още се олюляваха. Това човек ли е? Запита той Пиро. За такъв го смятат, отвърна старецът. Никога да не забравяш тази кратка среща, Анселм. Това са те хората, които дават пари на заем, но без маскарада на приятните обноски. Непредвидените събития са като бутелото на пресата, ние сме гроздето, а банкерите са бъчвите. Сделката с местата сигурно е добра. Жигоне или някой друг, който стои зад него, иска да удуши Сезар, за да обере той печалбите. Всичко е ясно, положението е непоправимо. Ти видя какво нето са заемодавците, никога да не търсиш помощ от тях. След тази ужасна сутрин, когато за първи път госпожа Бирото взе адресите на всички, които идваха за пари, и върна банковия разсилен, без да му плати, в 11 часа щастлива, че е спасила мъжа си от страдания, смелата жена се гледа отдалеч Анселм и Пиро, чието завръщане очакваше с непрекъснато растяща тревога. Но по лицата им прочете присъдата си. Депозирането на баланса бе неизбежно. Той ще умре от мъка, рече нещастната жена. По-добре е да умре, каза дълбокомислено Пиро. Но той е набожен, а при сегашните обстоятелства единствен изповедникът му, абат Лоро, може да го спаси. Преди да поднесат на Сезар за подпис баланса, който Селестен бе приготвил, Пиро, Попино и Констанс изчакаха един от служителите да отиде да извика абат Лоро. Служителите бяха в отчаяние, те обичаха господаря си. В 4 часа добрият свещеник пристигна. Констанс го уведоми за сполетялото ги нещастие и абатът се качи горе като войник на своя пост. «Зная защо сте дошли», рече бирото. «Сине мой», му каза свещеникът, «отдавна ми е известно смирението ви пред Божията воля, само че сега се касае да го покажете на дело. Не откъсвайте взор от кръста, Господин, гледайте го и мислете на какви унижения е бил подложен Спасителят на човечеството, колко жестоки са били кръстните му мъки и вие ще понесете изпитанията, които Бог ви праща». «Брат ми, абатът, ме подготви вече за това», отвърна Сезар, като показа писмото, което препрочиташе, и го подаде на изповедника си. «Вие имате добър брат», каза абат Лоро, «имате и добродетелна и нежна съпруга, предана дъщеря, двама истински приятели, Войчови и този прекрасен Анселм, а също и двама снисходителни кредитори, семейство Рагонови. Всички тези добри сърца непрестанно ще леят балсам върху раните ви и ще ви помогнат да носите кръста си. Обещайте ми, че ще имате твърдостта на мъчениците и че ще понесете удара, без да трепнете». Абатът се изкашля, за да даде знак на Пиро, който също беше в салона. «Примирил съм се напълно», отвърна Сезар спокойно, «безчестието е вече факт, сега трябва само да мисля как да възстановя честта си». Гласът на нещастния парфюмерист и изражението му изненадаха Сезарин и свещеника. Те обаче нямаше защо да се очудват. Хората обикновено понасят по-лесно нещастието, когато то е вече известно, определено, отколкото жестоките промени на съдбата, която носи ту прекалена радост, ту безкрайна скръб. «Цели 22 години съм спал, днес се събуждам с тояга в ръка», продължи Сезар, почувствал се отново някогашният селянин от Турин. Като го чу да говори така, Пиро го притисна в прегръдките си. Чак тогава бирото съгледа жена си, Анселм и Селестен.
Книжата, които първият помощник държеше в ръка, бяха по-красноречиви от всякакви думи. Сезар огледа спокойно близките си, погледите на всички бяха тъжни, но приятелски. Момент, каза той, като сне ордена си и го подаде на абат Лоро, ще ми го върнете, когато ще мога да го нося без срам. Селестен, обърна се той към помощника си, напишете молба за оставката ми като помощник кмет. Господин абатът ще ви я издиктува, сложете и дата 14 и я пратете по пер на господин Дюлаби Ардиер. Селестен и абат Лоро слязоха долу. За четвърт час в кабинета на Сезар се възцари дълбоко мълчание. Тази твърдост изненада семейството. Щом Селестен и абатът се върнаха, Сезар подписа молбата за оставката си. Но когато Пиро му даде да подпише баланса, нещастният човек не можа да спре едно ужасно нервно движение. Господи, имай милост към мене! Каза той, подписа страшния документ и го подаде на Селестен. Господине, каза тогава Анселм Попило, чието мрачно чело се озари от лъч светлина, госпожо, направете ми честта да ми дадете ръката на госпожица Сезарин. При тези думи всички присъстващи се просълзиха, с изключение на Сезар, който стана, взе ръката на Анселм и му каза с глух глас. Дете мое, ти не можеш да се ожениш за дъщерята на един фалирал търговец. Анселм погледна бюрото право в очите и отвърна. Обещавате ли пред цялото си семейство да се съгласите на кашата женирба, ако госпожица Сезарин ме иска за съпруг в деня, в който над вас няма вече да тегне тази беда? Настъпи кратко мълчание, през което всички следяха с вълнение чувствата, изписани по измъченото лице на парфюмериста. Да, отвърна той най-сетне. Анселм пое с неописуем жест ръката на Сезарин я целуна. Вие съгласна ли сте? Запита я той. Да, отговори тя. И така аз вече съм член на семейството ви и имам право да се занимавам с неговите дела, каза той с особено изражение. Анселм излезе бързо от стаята, за да не издаде радостта си, която съвсем не беше уместна при скръпта на бюрото ви. Не че той бе ощастливен от фалита, но любовта е така егоистична и така всеобхватна. Самата Сезарин чувстваше как сърцето й прелива от вълнение, противоречащо на горчивата й мъка. Като сме почнали, да нанесем и останалите удари, пошепна Пиро на ухото на Сезарин. Госпожа Бирото издаде някакъв звук, израз по-скоро на мъка, а не на одобрение. Племеннико, каза Пиро на Сезар, какво смяташ да правиш сега? Ще продължа търговията си. Не съм съгласен с тебе, каза Пиро. Ликвидирай, разпредели актива между кредиторите си и не се показвай вече на парижката борса. Някога често съм си представил, че изпадам в положение като твоето. О, в търговията човек трябва всичко да премисля. Търговец, който не допуска, че може да фалира, е като генерал, който смята, че не е възможно да бъде победен. В такъв случай той не е истински търговец. Аз на твое място в никакъв случай не бих продължил тази работа. Какво? Да се червя непрекъснато пред хората, на които съм навредил, да срещам недоверчивите им погледи и да получавам мълчаливия им упрек. Виж, гилотината, това разбирам, миг, и всичко е свършено. Но да чувстваш, че всеки ден отново ти режат главата и изтезание, от което бих се помъчил да се отърва. Мнозина продължават работата си, като че ли нищо не е било. Толкова по-добре за тях, те са по-силни от Клод Жозеф Пиро. Ако търгуваш на дребно, а само така можеш да търгуваш, ще кажат, че си запазил някакви средства. Ако пък останеш без стотинка, няма да можеш вече да се оправиш. Кажи с Богом на търговията. Предай актива си, продай магазина и стоката и се залови с друго нещо. Но с какво? Запита Сезар. Е, потърси някаква служба, отвърна Пиро. Нали имаш покровители? Херцог и херцогиня Дю Леононкур, госпожа Дю Морцов, господин Дю Ван Денес. Пиши на тези хора, срещни се с тях, могат да те настанят на служба в двореца с няколко хиляди франка заплата. Жена ти и тя ще изкара толкова, навярно и дъщеря ти. Така че положението не е отчайващо. Тримата ще можете да си докарате до 10 000 франка годишно. За 10 години ще можеш да изплатиш 100 000 франка, защото от тези пари ти нищо няма да харчиш. Двете жени ще имат от мене 1500 франка за разходите си, а колкото до тебе, ще видим. Всъщност не Сезар, а Констанс се замисли върху тези мъдри слова. Като излезе от тях, Пиро се запъти към борсата, която тогава се помещаваше в една дъсчена постройка и представляваше кръгло помещение, в което се влизаше от към улица Федо.
Фалитът на видния търговец, на когото всички завиждаха, беше вече известен и предизвикваше общо вълнение сред представителите на едрата търговия, която тогава беше привърженица на Конституцията. Търговците-либерали погвиждаха в празненството, дадено от бюрото, дръзко посегателство на техните политически убеждения. Хората на опозицията искаха да имат единствени монопола върху родолюбието. Роялистите можеха да обичат краля колкото си искат, любовта към отечеството бе привилегия на левицата, народът бе на нейна страна. Правителствените кръгове грешаха, че се радваха на събитие, което либералите искаха сами да изкористят. Падането на човек, под покровителството на двореца, на човек на правителството, на един непоправим роялист, който на 13 Ван Демиер бе нанесъл обида на свободата, като се бе сражавал срещу славната Френска революция, даваше повод за клюки и предизвикваше аплодисменти в борсата. Пиро искаше да разбере, да разузнае общественото мнение. В една от най-оживените групи той видя Дютие, Гобенайм Келер, Нюсен-Жан, стария Гиомизет му Жозеф Льоба, Клапарон, Жигоне, Монжионо, Гобсек, Адулф Келер, Палма, Шифровил, Матифа, Грендой Лурдоа. Колко трябва да сме предпазливи? Забеляза Гобенайм на Дютие. На коса ме било деверите ми да отпуснат кредит на бюрото. Аз хлътнах с 10 000 франка, които той ми поиска преди 15 дни и му ги дадох само срещу подпис, отвърна Дютие. Но той преди години ми бе услужил и няма да съжалявам, ако ги загубя. И вашият племенник постъпи като другите, каза Лурдоа на Пиро. Празненства ще ми устройва. Разбирам това да е някой мошеник, който иска да хвърля прах в очите на хората, та да спечели доверието им. Но човек, когато всички смятаха за образец на честност, да прибягва към измамите на старите шарлатани, на които ние сме вечните жертви. Като пиявици, допълни Гобсек. Имайте доверие само в хора, които живеят в кучини като Клапарон, каза Жигоне. Е, топре, обърна се дебелият барон Нюсен-Жан към Дютие, вие сте искали да ми направите един номер, като ми изпратили пирото. Аз не знам защо, продължи той, като се обърна към манифактуриста Гобенайм, той не брати от всеме от мен 50 000 франк, аз щях да дам. О, не, господин барон. Намеси се Жозеф Льоба. Вие сигурно сте знаели, че банката е отказала полиците му, вие сам сте наредили това в отчетния комитет. В положението на този нещастен човек, към когото аз продължавам да изпитвам дълбоко уважение, има някои особени обстоятелства. Пиро стисна ръката на Жозеф Льоба. Наистина невъзможно е човек да си обясни станалото, освен ако допусне, че зад Жигоне се крият банкери, които искат да провалят сделката с местата около Мадлената, каза Монжионо. На бюрото се е случило онова, което ще постигне всички, които се занимават с неща, дето не им влизат в работа, прекъсна го Клапарон. Ако се беше заловил лично той с кефалическото масло, вместо да се впуска да вдига цената на празните места в Париж, щеше може би да изгуби 100 000 франка при Роген, но нямаше да фалира. Той сега ще започне да работи под името Попино. Трябва да внимаваме с Попино, каза Жигоне. За всички тези търговци Роген бе нещастният Роген, а парфюмеристът – жалкият бюрото. За единия като че ли намираха извинение в голямата му любовна страст, докато другият им се струваше много по-виновен поради стремежите му към големство. Като излезе от борсата, Жигоне мина, преди да се прибере, по улица Перенгаслен и се отби при госпожа Мадо, продавачката на лешници. Как върви търговийката, Лелко? Запита той със свойствената му жестока добродушност. Криволяво, отговори почтително госпожа Мадо, поднасяйки на лихваря единственото си кресло, и то с онова предано раболепие, което бе проявявала на времето само към милия покойник. Леля Мадо, която събаряше на земята несговорчивите или прекалено закачливи каруцари, не би се страхувала да участва в обсадата на Тюилери на 10 октомври, иронизираше и най-добрите си клиентки и бе способна, без да им ръдне окото, да държи реч пред краля от името на жените от халите, същата тази Анжелик Мадо посрещаше Жигоне с дълбоко уважение. В негово присъствие тя оставаше без сили и тръпнеше под суровия му поглед. Хората от народа дълго още ще треперят пред палача, а Жигоне бе палачът на този род търговци. В халите няма по-уважавана власт от властта на човека, от когото зависи курсът на парите. В сравнение с него, всички останали институции, създадени от хората, са нищо.
дори и правосъдието, защото в халите то е представено от един комисар, с когото тези хора завързват тесни връзки. Пред лихваря обаче, председналия зад зелените папки лихвар, към когото хората прибягват с свито сърце, шегата секва, гърлото пресъхва, гордостта в очите притихва, а народът застава почтително. «Искате ли нещо от мене?» запита тя. «Нищо, една съвсем дребна работица, бъдете готова да ми изплатите записите на бюрото. Човекът е фалирал, всичко е съвсем законно, ще ви изпратя сметката утре сутринта». Очите на госпожа Мадо отначало се стесниха, като очите на котка, а после заизпускаха искри. «Ах, негодникът! Ах, мошенникът! Сам дойде при мене да ми каже, че бил помощник кмет и да ме поднася. Виж какво нещо е търговията. Няма вече честни кметове, правителството ни мами. Чакайте, ще видите как ще си взема аз от него парите». «Е, при тия работи всеки се оправя, както може, миличка», каза Жигоне и повдигна леко крак, както прави котката, когато иска да премине през някое мокро място. Има разни важни клечки, които само гледат как да се измъкнат от капана. «Хубаво, хубаво, и аз ще си измъкна лешниците». «Марижан, чехлите и шала ми от заешката вълна, бързо, ако не искаш да ти стопля бузите с някоя плесница. Ще има пердах на другата улица», каза си Жигоне, потривайки ръце. «Дюти е ще бъде доволен, в квартала ще стане скандал. Не знам какво му е сторил този нещастник, парфюмеристът, но и на мене вече ми е жал, сякаш е куче, което си е счупило лапата. Това не е мъж, той не може да се бори с Дютие». Подобно на възстаналия народ от квартал Сент-Антуан, госпожа Мадо се стовари към 7 часа вечерта пред вратата на злочестия бюро. Той я отвори с страшна ярост, защото ходенето още повече я беше възбудило. «Мръсни гадини, дайте ми парите, парите си искам. Ще ми дадете парите или ще ви задигна ветрила, бурканчета, всякакви копринажи, с една дума стока за моите 2000 франка. Де се е видяло кметовете да ограбват населението? Ако не ми платите, ще го бутна в затвора, ще отида при кралския прокурор, ще вдигна на крак цялото правосъдие. Няма да мръдна от тук без парите си». Тя посегна да отвори един шкаф с огледала, където имаше скъпоценни вещи. «Мадовица ще опипа нещо», каза тихичко Селестен на съседа си. Като чу тези думи, защото когато човек е крайно възбуден, органите на чувствителността или се притъпяват, или придобиват по-голяма острота, според темперамента, търговката зашлеви по ухото на Селестен най-силната плесница, която някога е била удрена в парфюмериен магазин. «Научи се да уважаваш жените, ангелчето ми», каза тя, «и да не петниш името на тези, които ограбваш». «Госпожо», каза госпожа Бирото, излизайки от стаичката зад магазина, където случайно се намираше и мъжът и, когато Войчо Пиро искаше да отведе, защото той в изблик на самоунижение стигаше до там, че смяташе, че трябва да го откарат в затвора, «госпожо, за Бога, не привличайте вниманието на минувачите». «О, нека да влязат», отвърна жената. «Аз ще им разкажа всичко, нека се посмеят». «Така, значи, е моята стока и с парите, дето га печеля спот на челото, с тях давате балове. И вие ходите облечена като кралица с вълната, дето я скубете от агънца като мене. Исусе Христе! На мене краденият им от би ми изгорил кожата. Аз се увивам с заешка вълна, ама си е моя. Пладнешки разбойници такива, давайте ми парите или...» И тя се нахвърли на една красива кутия инкрустации, пълна с скъпи туалетни принадлежности. «Оставете кутията, госпожо», каза току-що влезлият Цезар, «тук нищо вече не е мое, всичко принадлежи на кредиторите ми. Мое само тялото ми, ако то ви трябва, ако искате да ме пратите в затвора, давам ви честната си дума». При тези думи една сълза блесна в очите му, че ще чакам тук изпратения от вас съдебен пристав и стражарите от търговския съд. Тонът на Цезар и жестът, с който придружи думите си, смириха гнева на госпожа Мадо. «Капиталите ми бяха задигнати от един нотариус и аз нямам вина за бедите, които причинявам», продължи Цезар, «но вие ще си получите парите, та ако ще да работя като хамалин в халите и да умра от този труд». «Виждам, че сте добър човек», отвърна продавачката от халите, «извинете за думите ми, госпожо, но все пак аз трябва някак да се оправдая, защото Жигоне ще ме преследва, а за изплащането на вашите проклети полици аз имам записи само с 10-месечен срок».
Елате при мене утре сутринта, каза влезлият в този момент Пиро, ще уредя вашата работа с 5% при един мой приятел. Я, ама това е нашият Чичо Пиро. Е, ама той ваш войчо ли е? Обърна се тя към Констанс. Добре, виждам, че сте честни хора, нищо няма да загубя, нали така? До утре, стари бруте, каза тя на бившия железар. Сезар настоя на всяка цена да остане сред развалините на своето благополучие, за да се справи, както казваше той, с всичките си кредитори. Въпреки молбите на племенницата си Войчо Пиро подкрепи решението му и го остави да се качи горе в апартамента. Хитрият старец изтичал господин Одри, изложи му състоянието на бюрото, взе от него една рецепта за някакъв сироп за сън, поръча го в аптеката и се върна да прекара нощта заедно е него. Двамата с Сезарин накараха Сезар да пие от сиропа. Опятът приспа парфюмериста, който се събуди след 14 часа затворен в стаята на Войчото, в дома му на улица Бурбоне. Старецът пък си бе легнал на походно легло в салона. Когато Констанс чу тропота от колата, с която Войчо Пиро отвеждаше Сезар, цялото и мъжество я напусна. Често силите ни се поддържат от необходимостта да даваме подкрепа на някой, който е по-слаб от нас. Щом остана сама с дъщеря си, горката жена се разплака, като че ли Сезар беше мъртъв. Мамо, каза Сезарин, като седна на коленете на майка си и започна да й сегали също като котенце, което е присъщо само на жените, нали ми каза, че ако се държа смело в тази беда и ти ще намериш сили да я понесеш. Хайде, не плачи сега, мила мамо. Аз съм готова да постъпя на работа в някой магазин и няма и да помисля вече какво сме били. Ще стана първа продавачка, като тебе някога, и няма и да чуеш вече от мене нито да се оплаквам, нито да съжалявам за нещо. Има все още надежда. Не чули какво каза Анселм? Скъпо мое дете, той няма да бъде мой зет. О, мамо! Той ще ми бъде истински син. В нещастието има нещо хубаво, то ни учи да познаваме кои са истинските ни приятели, каза Сезарин, като целуна майка си. Сезарин успя най-после да разведри скръпта на нещастната Констанс. Тя се държеше с нея като че ли тя и бе майка. На следния ден Констанс отиде още сутринта при херцог Дюлион Онкор, един от първите кралски сановници, и му остави писмо, с което молеше да й определи свиждане в някакъв час през деня. След това посети господин Дюлабиярдиер, разказа му в какво положение ги е поставило бягството на нотариуса и го замоли да подкрепи молбата им пред херцога и да ходатайства в тяхна полза, защото се страхуваше, че няма да може добре да обясни нещата. Тя искаше служба за бюрото. Бюрото щеше да бъде най-честният касиер, ако изобщо може да има степени при честността. Кралят току-що е назначил граф Дюфонтен за главен директор на частния си кабинет, няма време за губене. В 2 часа Лабиярдиер и госпожа Бюрото се изкачиха по голямата стълба на разкошния дом на Леон Онкор на улица Сен-Доминик и бяха въведени при благородника, който в момента бе любимец на краля, ако изобщо може да се каже, че Луи 18 Римско е проявявал някакви предпочитания. Любезният прием на този голям благородник, който спадаше към малкия брой истински аристократи, останали от миналия век, вдъхна надежда на госпожа Бюрото. Жената на парфюмериста се държа естествено и бе величествена в скръпта си. Скръпта облагородява и най-големите простаци, защото в нея се крие величие, и стига само да е искрена, тя непременно хвърля своя отблясък върху човека. А Констанс бе извънредно правдива жена. Налагаше се незабавно да се ходатайства пред краля. Посред разговора им съобщиха за идването на господин Дюван Денес. Тогава херцогът извика, ето вашия спасител. Госпожа Бюрото не бе непозната за този млад човек, който бе влизал 1-2 пъти в магазина и за разни дреболии, които често са така необходими, както и някои други по-едри неща. Херцогът му обясни какви са намеренията на Бюрото. Щом научи какво нещастие е сполетяло кръщелника на маркиза де Юксел, Ван Денес отиде веднага заедно с Лабиярдиер при граф Дюфонтен, като замоли госпожа Бюрото да го почака. Подобно на Бюрото и граф Дюфонтен бе почтен провинциален благородник, един от онези неизвестни герои, които се сражаваха храбро във Вандея по време на революцията. Бюрото не му беше чужд, на времето той го бе срещал в Кралицата на розите. Хората, които бяха проливали кръвта си за роялистическата кауза, се радваха по това време на привилегии, които кралят държеше в тайна, за да не дразни либералите. Господин Дюфонтен, един от приближените на Луи 18 Римско, минаваше за негово напълно доверено лице.
Графът не само обеща на всяка цена да намери някаква служба, а отиде при херцог Дюльон Онкур, който бе дежурен в двореца, и го помоли да му издейства кратка аудиенция за същата вечер и да поиска и за Лабиярдиер аудиенция при брата на краля, който имаше особена слабост към бившия вандейски дипломат. Още същата вечер господин граф Дю Фонтен се отби направо от двореца Тюилери при госпожа Бирото да й съобщи, че мъжът й ще бъде официално назначен веднага след спогодбата му с кредиторите в погасителната каса с 2500 франка заплата, тъй като всички служби в кралския кабинет били вече заети извън бюджетно от благородници, на които били обещани от порано. Този успех бе само част от задачата на госпожа Бирото. Горката жена отиде на улица Сен-Дьон и в шок и пиолот при Жозеф Льоба. По пътя срещна във великолепен екипаж госпожа Роген, сигурно бе тръгнала по покупки. Погледите им се срещнаха. Срамът, който щастливата жена не можа да потули при вида на другата, разорената, даде смелост на Констанс. «Никога не бих си позволила разкош с чужди нори», каза си тя. Жозеф Льоба я посрещна много добре. Тя го замоли да намери на дъщеря и служба в някоя почтена търговска фирма. Льоба нищо не й обеща, но 8 дни по-късно Сезарин бе настанена с 3000 франка заплата, храна и квартира в най-богатия магазин за парижки моди, който основаваше нов клон на булевард Дез Италиен. Касата и надзорът в магазина бяха поверени на дъщерята на парфюмериста, тя бе поставена по ранг преди първата продавачка и заместваше управителя и жена му. Госпожа Бирота отиде още същия ден при Попино и поиска да работи при него като касиерка и да се занимава и с кореспонденцията и домакинството. Потайно разбра, че неговото предприятие е единственото място, където жената на парфюмериста би могла да намери уважението, което и се полагаше, и положение, при което да не се чувства подчинена. Благородният момък и даде 3000 франка годишно, храна и собственото си жилище, като взе за себе си мансардната стая на един от служителите. По този начин, след като се радва само един месец на разкошния си апартамент, красивата парфюмеристка трябваше да се настани в ужасната стая, която гледаше към мрачния и влажен двор, същата, в която Годисар, Анселми и Фино бяха ознаменували тържествено кефалическото масло. Когато Молиньо, който бе назначен за агент от Търговския съд, дойде да приеме актива на Сезар Бирото, Констанс, подпомогната от Селестен, провери заедно с него инвентара. След това майката и дъщерята излязоха и скромно облечени, се отправиха пеш към дома на Войчо Импиро, без да обърнат глава към жилището, в което бяха прекарали една трета от живота си. Те вървяха мълчаливо до улица Бурдоне, където вечеряха заедно с Сезар за първи път след раздялата им. Тъжна бе тази вечеря. Всеки от тях бе имал вече време да размисли, да види докъде стигат задълженията му и да прецени мъжеството си. И тримата бяха като моряци, готови да се борят с бурята, без да се само заблуждават за опасността. Бирото дойде малко на себе си, като разбра с какво усърдие някои видни хора са му се притекли на помощ, но той се разплака, като научи какво бъдеще очаква дъщеря му. После протегна ръка на жена си, виждайки с каква смелост тя се залавя отново на работа. Войчо Пиро се просълзи за последен път в живота си пред тръгателната гледка на тези три свързани така тясно същества, слели се в една прегръдка, от тях най-слабият и най-отпадналият духом Сезар вдигна ръка и каза: «Да не губим надежда!» «За да можеш да икономисваш», каза Войчото, «ще живееш при мене в моята стая и ще ядеш от моя хляб. Много отдавна вече ми е тежко да бъда сам и сега ти ще заместиш покойния ми син. А от тук те делят само няколко крачки до погасителната каса». «Боже милостиви!» викна Бирото. «Сред тази шеметна буря виждам все пак една пътеводна звезда. Чрез примирението изпадналият беда човек изживява нещастието си». Провалът на Бирото бе свършен факт, той го бе приел, а това вече му вдъхваше нови сили. Трето римско, Сезар тържествува. 14 глава. Процедури, свързани с фалита. На търговеца, депозирал баланса си, като че ли остава само да си потърси убежище в Франция или чужбина и да живее там, без да се бърка в нищо. Той все едно, че се е превърнал в дете, защото законът го обявява за малолетен и неспособен за каквато и да било дейност от граждански, финансов или търговски характер. Всъщност, нещата съвсем не стоят така.
преди да се появи отново пред света, фалиралият си издейства разрешително, което никога не му отказват, нито съдебният комисар, нито кредиторът, защото ако бъде заловен без него, ще го изпратят в затвора. А с този документ той се разхожда като парламентьор в лагера на врага, но не от любопитство, а за да осуети злите намерения на закона относно лицата, изпаднали в несъстоятелност. Всеки закон, засягащ частната собственост, подпомага неимоверното развитие на мошенническата изобретателност. Единствената мисъл на фалиралите търговци, както и на всички, чието интерес законът спъва, е да намерят начин да спрат действието му спрямо тях. Това положение на лишаване от граждански права, при което фалиралият, подобно на какавидата, е в състояние на изчакване, продължава според изискванията на формалностите около 3 месеца, когато се насрочва заседание, на което между кредиторите и длъжника се сключва един вид мирен договор, споразумение, наречено спогодба. Самата дума показва, че след избухналата буря от силно противоречиви интереси настъпва период на взаимно разбирателство. След като прегледа баланса, търговският съд веднага назначава съдебен комисар, който да бди над интересите на множеството кредитори, а също и да пази фалиралия от оскърбителните действия на някои несдържани заемодавци. Двойна роля, която би била прекрасна, ако съдебните комисари разполагаха с време. От своя страна, съдебният комисар възлага на един агент правото да сложи ръка на целия имот, паричните суми, ценните книжа и стоките на търговеца, като провери вписания в баланса актив. Накрая секретариатът насрочва събрание на кредиторите, което се разгласява шумно чрез пресата. Всички заемодавци, истински или фалшиви, са длъжни да се явят и така събрани, да посочат временни синдици вместо агента. Временните синдици застават на мястото на фалиралия, т.е. по силата на една фикция на закона те го представляват и следователно могат всичко да ликвидират, всичко да продадат, да правят всякакви спогодби, с една дума, да оставят целия зелник да бъде изяден от кредиторите, стига само фалиралият да не им се противопостави. При повечето фалити в Париж нещата спират до временните синдици последните причини. Назначаването на един или няколко постоянни синдици звезда е едно от най-стръвните деяния, към което прибягват жадните за мъст, изиграни, надхитрени, измамени, ограбени, подиграни, измъчени и водени за носа заемодавци. И все пак, макар че кредиторите изобщо биват изигравани, надхитрявани, мамени, ограбвани, подигравани, мъчени и водени за носа, сред търговците в Париж няма страст, която да трае повече от 90 дни. Търговските полици, които чакат платеж, обикновено сами се оправят в срок от 3 месеца. След 90 дена всички кредитори, изтощени от тичането около фалита, спят до прекрасните си женички. Звезда постоянни синдици се назначават само в случай, когато не може да се постигне споразумение между фалиралия и кредиторите му. Така чужденците могат да разберат как временното във Франция често става постоянно. От 1000 временни синдици едва ли има и 5, които да станат постоянни. Причините за стихването на омразата, предизвикана от фалита, са лесно обясними. И все пак налага се да се поясни на хората, които нямат щастието да са търговци, в какво се състои драмата при един фалит, така че да разберат защо той съставлява една от най-чудовищните гаври от страна на закона, а също и защо фалитът на Сезар Бирото бе едно рядко изключение. Тази хубава търговска пиеса има три ясно откроени действия. Първо действие – на агента, второ действие – на синдиците и трето действие – споразумението. Подобно на всички театрални творби и тя представлява двоен спектакъл. Една постановка за публиката и друга, разни тайни уловки. Едно представление, гледано от към партера, и второ, задкулисно. Задкулисите стоят фалиралият търговец и неговият пълномощник, адвокатът на търговците, синдиците и агентът, а също и съдебният комисар. На никого извън Париж не е известно, макар в Париж всички да знаят, че съдията при Търговския съд е най-странният магистрат, който обществото е създало. Този съдия е в правото си да се опасява всеки момент да не попадне под ударите на правосъдието, което той сам раздава. Париж е виждал вече председатели на Търговския съд да депозират баланса си. Вместо да бъде някой стар, оттеглил се вече от работа търговец, за когото тази длъжност би представлявала своего рода възнаграждение за безукорния му живот, съдията е обикновено човек, стоящ начело на огромни търговски предприятия, претрупане отговорности.
Сякаш неотменимото условие за избора на този човек, длъжен да разглежда цели лавини от търговски дела, които непрестанно се трупат в столицата, е той едва да смогва да ръководи собствените си работи. Вместо да бъде учреден като една полезна инстанция, където, без да става смешен, търговецът би могъл да се издигне до по-високи сфери, този съд е съставен от действащи търговци, които могат да пострадат от собствените си присъди, в случай че се сблъскат с лица, недоволни от тях, както бюрото се сблъска с Дютие. И така, съдебният комисар по необходимост е лице, пред което се казват много неща, което слуша, като му говорят, но същевременно си мисли за своите работи, осланяйки се за обществените дела на синдиците и на пълномощника е изключение на някои по-особени, по-любопитни случаи, където кражбите са били извършени при извънредни обстоятелства, така че се вижда принуден да признае, че длъжникът или кредиторите са били много ловки. Ако е търговец на дървен материал, това лице, поставено в драмата подобно на кралския бюст в заседателните зали, може да се види сутрин между 5 и 7 часа в склада му. Ако е парфюмерист, както някога бюрото, през деня в магазина му или пък вечер, след вечеря, когато си дояжда плодове или сирене, впрочем той винаги все ужасно бърза. Така че това лице обикновено мълчи. Нека отчетем заслугата на законите относно разглежданата материя. Когато те са изготвени набързо, връзват ръцете на съдебния комисар, така че в много случаи той остава измамата да се затвърди, както ще видите от следващите редове. Вместо да е застъпник на кредиторите, агентът може да бъде застъпник на длъжника. Всеки се надява да увеличи частта си за сметка на фалиралия, у когото винаги предполагат, че има скрити богатства. Агентът може да се възползва и от двете страни, било като щади интересите на фалиралия, било като отдели нещо за по-влиятелните кредитори, така че той гледа и вълкът да е сит, ягнето, цяло. Често ловкият агент успява да спре делото, като откупи дълга и по този начин вдигне на крака търговеца, който тогава скоква като гумена топка. Агентът се присъединява към по-надеждната страна и така или задоволява по-силните кредитори и оставя длъжника без защита, или пък жертва кредиторите с оглед перспективите на длъжника. Затова онова, което агентът извършва, е решаващо. Този човек, както и пълномощникът, играе в казаната пиеса ролята, от която се извлича най-голяма полза. Както единият, така и другият предлагат участието си само срещу сигурни хонорари. От 1000 фалита агентът е в 955 от случаите човек на банкрутиралия търговец. По времето, когато се случи нашата история, пълномощниците почти винаги се явяваха пред съдебния комисар и му препоръчваха своя агент, лице, което познава работите на търговеца и може да съгласува интересите на кредиторите с интересите на честния, изпаднал в беда човек. От няколко години насам опитните съдии изчакват да им се посочи агентът, за да не го назначат, като се стараят да вземат друг, който да е уж честен. Докато трае това действие, се явяват и истинските, и лъжливи кредитори, за да посочат временните синдици, които, както казахме, стават постоянни. На събранието гласуват както онези, които имат да вземат 50 стотинки, така и кредиторите с 50 000 франка. Гласовете се броят, те не се слагат на теглилка. На същото събрание, на което изборът се прави измежду кредиторите, се намират и лъжливи избиратели, доведени от фалиралия, единствените, които никога не отсъстват при избора и които предлагат кандидатите, а съдебният комисар, който е председател без права, е длъжен да посочи синдици. По този начин той почти винаги взема от фалиралия синдиците, които най-му изнасят. Втора злоупотреба, която превръща тази катастрофа в дълбоко комична драма, покровителствена от правосъдието. Изпадналият в беда честен човек става тогава господар на положението и узаконява кражбата, която е замислил. Дребните търговци в Париж обаче обикновено са безукорни. Когато някой от тях стигне до депозиране на баланса си, нещастникът продава и шала на жена си, залага сребърните си прибори, търси откъде ли не средства и потъва с празни ръце, разорен и без възможност да заплати дори и на пълномощника си, който хич и не иска да знае за него. Законът изисква спогодбата, според която на търговеца се опрощава част от дълга му и му се възвръщат вещите, да се гласува с известно мнозинство и при известна определена сума. Тази важна работа изисква ловка дипломатична дейност, водена сред противоречиви интереси, на фалиралия, на пълномощника му и на синдиците, които се кръстосват и често се сблъскват.
Обикновената, най-груба маневра се състои в даване възнаграждение на кредиторите, образуващи законното мнозинство, платими от длъжника, и то извън дивидентите, предвидени от спогодбата. За тази огромна измама не съществува никакъв лек, и 30-те последователни състава на Търговския съд познават това положение, защото е било в практиката им. Най-сетне в последно време бе взето решение да се анулират делата, свързани с мошеничество, и тъй като изпадналите в несъстоятелност имат интерес да се оплакват от такова изнудване, съдиите смятат, че ще могат по този начин да внесат нравствена атмосфера при фалитите, но те ще ги направят още по-неморални, тъй като кредиторите ще намислят други, още по-мошеннически действия, които съдиите ще заклеймят като магистрати, но от които ще се възползват като търговци. Друга маневра, която извънредно много се прилага и от която е дошъл изразът сериозен и законен кредитор, е тази, при която се създават кредитори, тъй както и Дюти е бе вмъкнал в своята банка известен брой кланароновци. Фалиралият се крие именно под тяхната кожа, а по този начин съответно намалява дивидента на истинските кредитори, отделя си средства за в бъдеще и си обезпечава нужния брой гласове и сумите, необходими за получаването на спогодбата. Несериозните и незаконни кредитори са като фалшиви избиратели, вмъкнати в избирателната колегия. Какво може да направи сериозният и законен кредитор срещу тях? Да се отърве, като ги атакува? Добре. Но за да изгони самозванеца, сериозният и законен кредитор трябва да натовари с тази работа един пълномощник, като изостави своите собствени дела. Пълномощникът, който получава нищожен хонорар, предпочита да движи фалитите и гледа нехайно на останалото. За да се открие несериозният кредитор, трябва преди всичко да се навлезе в лабиринта на най-различни операции, да се проследят те в миналото, да се преровят много папки, да се изиска по съдебен ред предоставянето на книжата на мнимия кредитор, да се открие, че е подставено лице, да се докаже това пред членовете на съда, да се пледира, да се тича нагоре-надолу и да се разпалват много студени сърца. И като се извърши тази донкихотовска работа спрямо всеки несериозен и незаконен кредитор, той, ако случайно се докаже, че наистина е такъв, се покланя пред съдиите и казва: «Извинявайте, но вие се лъжете, аз съм съвсем сериозен». На това отгоре фалиралият може да се позове на правата си и да изправи донкихот пред кралския съд. А в това време работите на същия Дон Кихот вървят зле и той се намира пред угрозата да депозира баланса си. Изводът от горното е, че длъжникът посочва сам синдиците си, сам проверява сметките си и сам си урежда спогодбата. Според това, което изтъкнахме, нима е трудно да се отгатнат интригите, сганареловските номера, фронтеновските измишльотини, маскариловските лъжи и скапеновските хитрини, на които дават ход тези системи звезда. Звезда Станарел, Фронтен, Маскарил, Скапен са герои от пиесите на Молиер. При всеки фалит те са толкова много, че могат да дадат материал за 14-те тома на Клариса Харлоу, ако някой автор би пожелал да ги опише. Само един пример е достатъчен. Известният Гобсек, господарят на палмовци, жигоневци, вербрустовци и нюсенжановци, бе замесен в фалит, където той се гласеше здравата да нареди един търговец, който бе съумял да го изиграе. След спогодбата той получи в падежни полици сумата, която, прибавена към сумата от дивидентите, представляваше целият дълг към него. Гобсек наложи спогодба, която опрощаваше 75% от дълга на фалиралия. Ето как кредиторите бяха изиграни в полза на Гобсек. Търговецът обаче бе подписал незаконно записи от името на фалиралата фирма и можа да приложи за тях именно намалението от 75%. Гобсек, великият Гобсек, получи едва 50%. От тогава той винаги поздравяваше длъжника си с иронично уважение. Тъй като за всички операции, предприети от фалиралия 10 дена преди обявяването му в несъстоятелност, може да се търси отговорност, някои съобразителни хора се погрижват да предприемат известни сделки с определен брой кредитори, чийто интерес, който съвпада с интереса на фалиралия, е да постигнат бързо споразумение. По-хитрите кредитори отиват при други по-наивни или много заети, описват им фалита в черни краски и купуват креансите звезда им за половината цена, която биха получили при ликвидацията. Така те обезпечават вземанията си чрез дивидента на техните собствени креанси и чрез половината, третината или четвъртината, спечелена от купените креанси. Звезда креанси – записи за изплатен дълг.
Фалитът е като почти херметически затворена къща, където след извършения обир все пак е останала някоя и друга торба с пари. Щастлив е оня търговец, който се вмъква през прозореца, покрива избата или през някоя дупка, задига една торба и оголемява частта си. В това поражение, където бият тревога, подобна на тревога при березина звезда, всичко е законно и незаконно, истинско и фалшиво, честно и нечестно. Всички се възхищават от човека, който успее да си намери покритие, т.е. да тури ръка на ценни книжа в ущърб на останалите кредитори. Цяла Франция се бе разтърсила от разискванията по един огромен фалит, станал в града, където заседаваше кралският съд и където съдиите, които бяха влезли в парични отношения с фалиралите, се бяха скрили за толкова тежки гумени мантии, че от тях мантията на правосъдието се продупчи. Наложи се, поради напълно оправдани подозрения, да се прехвърли делото в друг съд. В града, където бе станал банкрутът, нямаше нито съди, нито съдебни комисари, нито агенти, които да бъдат безпристрастни. Звезда Березина, приток на Днепър, където през 1812 година е станало голямо сражение на руските и Наполеонови войски, завършило с поражението на последните. Тези страхотни и нечисти порядки в търговията са станали нещо толкова в реда на нещата в Париж, че извън случаите, когато чрез фалита са застрашени огромни капитали, всеки голям търговец, колкото и да не е зает, приема банкрута като бедствие без застраховка, вписва загубата в книгата за печалби и загуби и не е глупав да си губи времето, а си продължава работата. За дребния търговец пък, който в края на всеки месец изпада в тревога и живее с постоянната грижа как да движи колелото на успеха, мисълта за един продължителен и скъп процес е нещо страшно. Той отказва да разбира каквото и да е, възприема примера на едрия търговец и като навежда глава, също приема загубата. Едрите търговци не депозират своя баланс, те ликвидират по приятелски начин. Кредиторите им вземат онова, което им дадат, и срещу него им издават разписка. По този начин се избягват безчестието, съдебните срокове, хонорарите на пълномощниците и обезценяването на стоките. Всеки смята, че фалитът би донесъл по-голяма загуба, отколкото ликвидацията. В Париж обаче има повече ликвидации, отколкото фалити. Актът, извършен от синдиците, цели да докаже, че синдикът е неподкупен и че между него и фалиралия не е била възможна ни най-малка тайна спогодба. Зрителите, които повече или по-малко са били също синдици, знаят, че всеки синдик е кредитор с покритие. Той изслушва каквото му кажат, но приема за истина онова, което на него му изнася, и до деня на спогодбата извършва проверки по пасивните и активни креанси. Временните синдици четат тогава пред събранието малък доклад, съставен обикновено в следния дух. Господа, дългът към всички нас възлизаше, общо взето, на 1 000 000. Ние раздробихме длъжника на парчета, като кораб, претърпял крушение. Гвоздеите, железата, дървеният материал и металните части дадоха 300 000 франка. Така че на лице са 30% от вземанията ни. Доволни, че сме се здобили с тази именно сума вместо с 100 000 франка, които длъжникът би могъл да ни остави, ние заявяваме, че го считаме за мъдрец, гласуваме да му се дадат насърчителни премии и венци и предлагаме да му се остави целият актив, като му се даде срок от 10 или 12 години за изплащане на 50% от дълга, които по негово благоволение са ни обещани. Ето спогодбата, минете в секретарията я, подпишете. След тази реч щастливите търговци се поздравяват и се прегръщат. След официалното признаване на спогодбата банкрутиралият си остава търговец, какъвто е бил и по-рано. Активът му се възвръща, той продължава работата си, без да бъде лишен от правото да фалира отново заради обещаните дивиденти. Едно закъсняло банкрутче, нещо, което често се случва, също като дете, родено от майка 9 месеца след женитбата на голямата и дъщеря. Ако спогодбата не стане, кредиторите назначават постоянни синдици, вземат крайни мерки и се сдружават, за да извлекат най-голяма полза от имотите и предприятието на техния длъжник, като слагат ръка и на всичко, което той ще получи в бъдеще, наследство от баща, майка, леля и прочие. Тази сурова мярка се прилага посредством така наречения съюзен договор. Следователно има два вида фалити, едни, при които търговецът се стреми да си възстанови положението, и други, при които падналият във водата търговец се оставя да потъне. На Пиро му беше добре известна тази разлика. Според него, както и по мнението на Рагон,
човек мъчно излиза чист от първия фалит, както рядко излиза богат от втория. След като посъветва всичко да се предаде на кредиторите, той влезе във връзка с най-честния пълномощник на борсата с молба да пристъпи към ликвидация на фалита и да предостави на разположение на кредиторите каквито ценности имаше. Според закона кредиторите са длъжни, докато продължава цялата тази история, да поемат на своя издръжка фалиралия и семейството му. Пира обаче съобщи на съдебния комисар, че се нагърбва с прехраната на племенника и на племенницата си. Дюти е бе замислил всичко така, че фалитът да се превърне в постоянна агония за бившия му господар. Ето какъв бе планът му. В Париж времето е толкова ценно, че обикновено от двамата синдици само единия се занимава с делата. Вторият съществува формално, подобно на втория нотариус при нотариалните актове и той само одобрява. Действащият синдик често се осланя на пълномощника. По този начин фалитите от първия вид се извършват в Париж толкова набързо, че всичко бива претупано, уредено на 2-3 и сервирано готово в предвидените от закона срокове. За 100 дена съдебният комисар е готов да произнесе страшните думи на известния министър. Във Варшава цари пълен ред. Дютие искаше да погуби парфюмериста като търговец. Ето защо имената на синдиците, назначени под негово давление, бяха за Пиро от особено значение. Господин Бидо, попряко Жигоне, който бе главният кредитор, сигурно нямаше да се занимава с фалита. Цялата работа навярно щеше да бъде поета от оня дребен, заядлив старик Молиньо, който никога не губеше нищо. На това именно чакал, че Дютие бе подхвърлил благородния труп на търговеца, да го мъчи, като го разкъсва на части. След като мина събранието, на което кредиторите направиха избор на синдика, Молиньо се прибра в къщи горд, както каза той, от честта, с която са го удостоили съгражданите му и щастлив, че ще може да се разпорежда с бюрото, както си знае също като дете, изпитващо удоволствие да измъчва някое насекомо. Като се придържаше тясно към закона, хазяинът на Сезар купи търговския кодекс и замоли Дютие да му изясни някои положения. За щастие обаче предупреденият от Пиро Жозеф Леобабе вече издействал от председателя на съда назначаването на един прозорлив и благосклонен съдебен комисар. Вместо човека на Дютие, Гобенайн Келер, съдебен комисар бе един от заместник съдиите, господин Камюзо, богат търговец на купринени платове, либерал, собственик на къщата, в която живееше Пиро, и който минаваше за честен. Един от най-ужасните часове в живота на Сезар беше разговорът му с Молиньо, човека, на когото той гледаше като на нищожество и който по силата на някаква юридическа фикция го представляваше него, Сезар Бирото. Той трябваше да отиде заедно с Войчо си в батавския дом, да изкачи 6-те етажа и да влезе в отвратителния апартамент на този старик, негов опекун, може да се каже, негов съдия и представител на кредиторите му. Какво ти е? Запита Пиро Сезар при едно негово възклицание. Ох, Войчо, вие не знаете какъв човек е този Молиньо. От 15 години го виждам от време на време в кафене Давид, където вечер идва да играе домино, затова и дойдох с тебе. Господин Молиньо прояви крайна вежливост към Пиро и пренебрежителна снисходителност към фалиралия търговец. Старчето бе обмислило предварително поведението си, проучило бе различните оценки в държането си и се бе подготвило какво да каже. «Какви сведения желаете да получите?» – запита Пиро. Никой не оспорва размера на дължимите суми. «О, рече Молиньо, креансите са вред, всичко е проверено. Кредиторите са сериозни и законни. Но законът, господине, законът, разходите на фалиралия не съответстват на възможностите му. Да вземем бала. На който и вие бяхте, пресече го Пиро. Който е струвал около 60 000 франка във всеки случай такава сума е била изразходвана по този повод по време, когато активът на фалиралия е възлизал на не повече от 100 и няколко хиляди франка. Така че има основания фалиралият да се изправи пред извънреден съд и да бъде обвинен в обикновен банкрут. Това ли е вашето мнение? Запита Пиро, като видя в какво отчаяние изпадна Бирото при тези думи. Господине, аз правя известна разлика. Господин Бирото бе общински служител. Допускам, че не сте ни поканили на тази среща, за да ни кажете, че ще бъдем изправени пред оглавния съд, каза Пиро. Всички в кафене Давид ще се смеят тази вечер на вашето поведение. Мнението на кафене Давид като че ли поразтревожи старчето, което хвърли изплашен поглед към Пиро.
Синдикът бе очаквал срещата с бюро, той се бе заричал да се представи като върховен арбитър, един вид Юпитер. Той се бе готвил да изплаши бюрото с грамотевична, предварително подготвена обвинителна реч, да размахва над главата му брадвата на оглавния съд, да се наслаждава на тревогите му, на ужаса му, а после да умекне, да се покаже състрадателен и да превърне жертвата си във вечно признателна душица. Но вместо насекомото той видя пред себе си стария търговски сфинкс. «Господине», каза той, «тук няма нищо смешно». «Извинете ме», отговори Пиро. Вие водите доста на широко преговори с господин Клапарон, дори пренебрегвате интересите на мнозинството, за да се здобиете с привилегии за вашите суми. Аз обаче като кредитор също мога да се намеся. Съдебният комисар е на лице. Господине, каза Молиньо, никой не е в състояние да ме подкупи. Известно ми е, отвърна Пиро, вие просто успяхте, както се казва, да се измъкнете от огъня, без да се опарите. Хитър сте и сега действате, както сте действали с наемателя си. О, господин Пиро, възрази синдикът, който отново се почувства преди всичко собственик, като в баснята котката, преобразила се в жена и хукнала след това подир една мишка, делото ми за къщата от улица Монторгьо още не е минало. Както се казва, стана един инцидент. Наемателят там е наемател на цялата сграда. Този интригант сега твърди, че след като е платил в аванс за една година, и му остава само една година. Тук Пиро хвърли на Сезар предупредителен поглед, за да му каже да внимава. Та понеже бил платил за годината, смята, че е в правото си да напусне. Ново дело. Всъщност аз мога да си запазя гаранциите до пълно изплащане, а той може да ми дължи за някои поправки. Но, възрази Пиро, законът ви дава гаранции за мебелите само ако това е във връзка с найма. И за някои допълнителни неща. Възрази Молиньо, който се почувства засегнат в най-чувствителното си място. Съответният член на закона се тълкува според постановленията, издадени по този въпрос. Би трябвало обаче да се направят поправки. Аз подготвям сега едно изложение до негово превъзходителство министъра на правосъдието относно този пропуск в закона. Достойна задача би било правителството да се занимае с въпросите, свързани с собствеността. Всичко е в интереса на държавата. Ние сме основните и данъкоплатци. Вие наистина сте в състояние да осветлите правителството по тези въпроси, каза Пиро. Но какви осветления можем да ви дадем ние по нашия въпрос? Искам да зная дали господин Биро той получавал парични суми от господин Попино, отвърна Молиньо високопарно. Не, господине, каза бюрото. Започнаха да разискват относно частта на бюрото в фирмата на Попино. Стигнаха до заключение, че Попино е в правото си да получи изцяло авансираните от него суми, без да участва в фалита за половината от разходите, направени около устрояването му и дължими на бюрото. Под действието на Пиро синдикът Молиньо смекчи неусетно държането си, с което доказа колко много държеше на мнението на посетителите от кафене Давид. Той стигна до там, че започна да утешава бюрото и го покани заедно с Пиро да споделят скромната му вечеря. Ако бившият парфюмерист бе дошъл сам, сигурно щеше да раздразни Молиньо и положението можеше да се влоши. И в този случай, както при много други, старият Пиро бе истински ангел-пазител. Съществува едно ужасно мъчение, наложено от търговския закон на фалиралите. Те са длъжни да се явят лично, ескортирани от временните синдици и от съдебния комисар, на събранието, на което кредиторите решават участта им. За оня, който не влага особено много чувства в всичко това, както и за едрия търговец, който си търси реванш, тази тъжна церемония не е толкова страшна. Но за човек като Сезар Бирото тази сцена беше изтезание, което можеше да се сравни само с мъките през последния ден на осъдение на смърт. Пиро направи всичко, за да може племенникът му да издържи този ужасен ден. Ето какви операции предприе Молиньо с съгласието на фалиралия. Делото по местата в предградието Тампл бе спечелено пред кралския съд. Синдиците решиха да продадат тези места и Сезар не се противопостави. Узнал, че правителството възнамерява да прокопае канал, който да свърже Сен-Диони с Сена, през предградието Тампл, Дюти е закупи местата на бюрото за 70 000 франка.
Правата на Сезар в сделката с местата около Мадлената бяха отстъпени на господин Клапарон. Условието бе, че той ще се откаже от своя страна от всякакви искания относно дължимата от бюрото сума за заплащането и за регистрирането на договора, с задължението да плати цената на тези терени, щом получи от фалита припадащия се на продавачите дивиденд. Частта на парфюмериста в фирмата Попино и Сие бе продадена на Попино за 48 000 франка. Инвентарът на кралицата на розите бе откупен от Селестен Криовел за 57 000 франка с правото да дава под наем стоката, мебелите, собствеността върху крема на султанките и върху туалетната вода, както и правото да наеме за 12 години фабриката, чийто инвентар също му бе продаден. Наличният актив възлезе на 195 000 франка, към които синдиците добавиха още 70 000 франка срещу правата на бюрото в ликвидацията на нещастния Роген. Така цялата сума възлезе на 255 000 франка. Пасивът възлизаше на 440 000 франка, т.е. на лице бе повече от 50 на 100 от дължимата сума. Фалитът е нещо като химически опит, от който умелият търговец гледа да излезе огоен. Обаче така, както бе разтворен в тази реторта, бюрото даде резултат, който в безидиотие. Той се надяваше на безчестен фалит, а видя човек, който почтено изпада в несъстоятелност. Малко искаше да знае, че е спечелил, защото щеше да получи местата около Мадлената, без да плати нито стотинка, искаше да види нещастния търговец опозорен, съсипан и обруган. На общото събрание кредиторите сигурно щяха да посрещнат парфюмериста с акламации. При това, колкото повече бюрото придобиваше смелост, толкова Войчо му, подобно на мъдър лечител, увеличаваше дозите му, като го въвеждаше в различните операции на фалита. А всяка от тези драконовски мерки бе нов удар за него. Няма търговец, който да не посрещне с болка обезценяването на нещата, които са свързани за него с изразходването на големи суми или много положени грижи. Сведенията, които носеше Войчо му, просто го ужасяваха. 57 000 франка за кралицата на розите. Ами че само магазинът ми е струвал 10 000 франка. Апартаментът струва 4 000 франка. Всичко, което съм вложил в фабриката, инвентара, калъпите, котлите, ми е струвало 30 000 франка. Че дори и при 50 на 100 отстъпка в магазина ми има стока за 10 000 франка. А кремът и туалетната вода са неща, които струват колкото цял чифлик. Вайканията на разорения Сезар не вълнуваха Пиро. Някогашният търговец ги изслушваше, както конят понася проливния дъжд пред някоя врата. Той обаче се плашеше от мрачното мълчание, в което потъваше парфюмеристът всеки път, когато станеше дума за общото събрание. Но нима за онези, които разбират суетата и слабостите на хората, все едно към кой обществен слой спадат, не е ясно какво изтезание щеше да бъде заклетия човек да се появи в търговската съдебна палата, където е влизал като съдия, като фалирал търговец. Да търпи обиди там, където толкова пъти са му благодарили за добрата работа, която е вършил. Той, бюрото, чието непримирими становища по отношение на фалиралите търговци бяха известни на целия парижки търговски свят. Той, който беше заявявал, в момента, в който депозира баланса си, фалиралият е все още честен човек, но след събранието на кредиторите той вече е мошенник. Войчо му потърси благоприятен момент, за да му внуши мисълта, че той трябва да се яви, както законът го изисква, на събранието на кредиторите. Това задължение убиваше бюрото. Мълчаливото му примирение правеше силно впечатление на Пиро, който нощем често го чуваше през стената, като вика: «Никога, никога, по-добре да умра». Силен поради простотата на живота, който водеше, Пиро разбираше човешката слабост. И реши да спести на бюрото мъките, които можеха да го убият в страшната, но неизбежна сцена на появяването му пред кредиторите. Но по тази точка законът е ясен, точен и категоричен. Отказалият да се яви търговец може по тази причина да бъде изправен пред главния съд за обикновен банкрут. Само че, ако законът е в състояние да принуди фалиралия да се яви, той няма същата власт спрямо кредитора. Събранието на кредиторите е важна церемония само в определени случаи, например, ако се налага да се изобличи някой голям мошенник и да се състави съюзен договор, ако има разногласие между облагодетелствани и ощетени кредитори или ако спогодбата е нещо свръхграбителско и фалиралият се нуждае от съмнително мнозинство. Но когато става дума за фалит,
където нещата са вред или за фалит, при който мошеникът си е нагласил всичко, събранието е само формалност. Пиро обходи всеки кредитор по-отделно и ги помоли да присъстват чрез пълномощник на събранието. След като го бяха провалили, сега всички, с изключение на Дютие, искрено оплакваха Сезар. Кредиторите знаеха вече какво е било поведението на парфюмериста, колко редовни са били книжата му ясни, делата му. Те всички бяха доволни, че между тях няма незаконен кредитор. Молиньо, който отначало бе агент, а после синдик, бе намерил Сезар всичко, което бедният човек притежаваше, дори гравюрата Ерой Леандър, подарена от Попино, личните му скъпоценности, брилянтната игла, златните туки, двата му часовника, вещи, които всеки честен човек би запазил, без да смята, че извършва нещо непочтено. Констанс също бе предала скромните си накити. Това тръгателно подчинение на закона направи силно впечатление на търговския свят. Враговете на бюрото представиха тези факти като признак на глупост. Смислените хора обаче ги виждаха в истинската им светлина, т.е. като прекрасно доказателство за честност. След като изминаха 2 месеца, общественото мнение напълно се промени. И най-равнодушните хора признаваха, че този фалит е едно от най-редките явления, станали в парижката борса. Ето защо, уверени, че ще получат около 60% от вземанията си, кредиторите изпълниха всичките желания на Пиро. Освен това пълномощниците не са много на брой, така че няколко кредитори трябваше да имат един и същ пълномощник. В края на краищата Пиро сведе това внушително събрание до 3 пълномощника, 2 синдика, съдебния комисар, Рагон и него самия. Сутринта на този тържествен ден Пиро каза на племенника си. Сезар, можеш да отидеш без страх на днешното събрание, никого няма да намериш там. Господин Рагон поиска да придружи длъжника си. Когато някогашният собственик на кралицата на розите заговори с сухия си гласец, бившият му приемник пребледня, но добрият старец му отвори обятията си и бюрото се хвърли в тях като дете в прегръдките на баща си и двамата парфюмеристи смесиха сълзите си. При толкова много съчувствие фалиралият Сезар доби нови сили и се качи в файтона с войчо си. Точно в 10 часа и половина те пристигнаха 3-мата в манастира Сен-Мари, където по онова време се помещаваше търговският съд. В този час обикновено няма никой в залата на фалитите. Както денят, така и часът бяха определени в съгласие с синдиците и съдебния комисар. Там бяха само пълномощниците, които трябваше да представляват клиентите си. Така че нямаше нищо, което да разтревожи Сезар бюрото. И все пак бедният човек влезе с дълбоко вълнение в някогашния си кабинет, където сега се намираше господин Камюзо. Той изтръпна при мисълта, че трябва да мине в залата на фалитите. Студено е, каза господин Камюзо на бюрото, и мисля, че господата няма да имат нищо против да останем тук, вместо да мръзнем оттатък в залата. Той не каза залата на фалитите. Заповядайте, седнете, господа. Всички седнаха, а съдията отстъпи креслото си на смутения бюрото. Пълномощниците и синдиците се подписаха. Като се има предвид, че сте предали всичките си ценности, обърна се Камюзо към бюрото, кредиторите ви единодушно са съгласни да опростят остатъка от вземанията си. Спогодбата е направена така, че мъката ви да бъде облегчена. В най-скоро време пълномощникът ви ще направи официално потвърждение на горното, така че сте свободен. Всички съди, драги господин бюрото, продължи Камюзо, като стисна ръцете му, са развълнувани от положението ви, но не са изненадани от мъжеството ви и няма човек, който да не признава вашата честност. Вие бяхте достоен като съдия, достоен се показахте и в нещастието си. Аз от 20 години съм в търговията и едва за втори път виждам разорен търговец, към когото всеобщото уважение да нараства още повече. Просълзен, бюрото стисна ръцете на съдията. Камюзо го попита какво смята да прави занапред и той отговори, че ще да работи, за да изплати напълно задълженията си. Ако за да изпълните тази благородна задача, имате нужда от няколко хиляди франка, винаги можете да разчитате на мене, каза Камюзо, ще ви ги дам с най-голямо удоволствие, за да бъда свидетел на едно толкова рядко явление в Париж. Пиро, Рагон и бюрото си тръгнаха. Е, не беше чак толкова страшно, каза Пиро на излизане от съда. Виждам какво сте направили за мене, войчо, каза горкият човек, разчувствен.
Сега вече положението ви е друго и понеже сме на две крачки от улица Сен-Диаман, да отидем да се обадим на племенника ми, рече Рагон. Още едно мъчително изпитание бе за бюрото да види Констанс в малката кантора в ниския и мрачен мецанин над магазина, чиято фирма с надписа Попино закриваше една трета от прозореца. Ето един от войните на Александър, каза бюрото, усмихвайки се жалко, като сочеше надписа. От това престорено веселие, през което отново пролича наивното и с нищо неугасимо чувство на превъзходство, което бюрото си беше създал, тръпки побиха 70 годишния Рагон. Като видя, че жена му слиза при Попино с писма за подпис, Сезар побледня и не можа да сдържи сълзите си. Добър ден, скъпи мой, каза тя засмяно. Няма да те питам дали се чувстваш добре тук, отвърна Сезар и погледна Попино. Като че съм при сина си, отвърна тя така разнежено, че порази бившия търговец. Той прегърна Попино и го целуна, после каза. Преди малко загубих завинаги правото да го наричам свой син. Не губете надежда, отвърна Попино. Вашето масло върви благодарение на рекламите във вестниците и на усилията на Годисар, който обикаля цяла Франция, наводния с афиши и проспекти, сега печата в Страсбург реклами на немски, след което тръгва на поход из Германия. Пласирали сме вече над 3000 гроси. 3000 гроси. Смая се Сезар. А освен това в предградието Сен-Марсо купих доста ефтино едно място, където строя фабрика. Ще запазя и фабриката в квартал Тампо. Жено, каза бюрото на ухото на Констанс, с малко помощ щяхме да се оправим. 15-та глава, най-прекрасната гледка, която може да се наблюдава у човека. След този съдмоносен ден Сезар, жена му и дъщеря му заживяха с една едничка мисъл. Нещастният чиновник искаше да постигне ако не невъзможното, то поне нещо колосално, а именно да изплати до стотинка дълга си. Въодушевявани от някаква настървена честност, тези три същества се превърнаха в скъперници. Те започнаха да се лишават от всичко, всяка стотинка им се струваше свещена. По тези причини Сезарин прояви в фирмата, където работеше, младежка преданост. Нощите си прекарваше в планове как да помогне за преуспяването на предприятието, измисляше нови десени за платове и изобщо проявяваше вродена търговска дарба. Господарите й бяха принудени да възпират прекаленото й усърдие, като същевременно я възнаграждаваха с различни премии. Сезарин отказваше предложените й накити и скъпоценности. Пари. Само това искаше тя. Всеки месец Сезарин донасяше заплатата си и малките си печалби на Войчо Пиро. Същото правеха и Сезар, и госпожа Бирото. И тримата признаваха неумението си и никой не искаше да поеме отговорността за пласмента на парите, затова бяха предоставили на Пиро да влага, където той намери за добре, малките им капитали. Войчото, който се бе заловил отново с търговия, използваше тези суми в борсови сделки. По-късно стана ясно, че в тази работа са му помогнали Жил Демаре и Жозеф Льоба, и двамата се стараеха да му посочват сделки без рискове. Бившият парфюмерист, който сега живееше при Войчо си, не смееше да го разпитва как използва сумите, спечелени от него, дъщеря му и жена му. Той вървеше с наведена глава по улиците, като криеше от хорските погледи отчаяното си, посърнало си затъпяло лице. Упрекваше се, че носи дрехи от фин плат. Добре поне, че не ям хляба на кредиторите си, казваше той ангелски поглед към Войчо си. Хлябът, който ми давате, макар и даден от състрадание, ми е сладък, защото благодарение на тази свята милостиня не харча нищо от заплатата си. Търговците, които сега срещаха Сезар като чиновник, не откриваха у него дори следа от някогашния парфюмерист. Онези, които не му бяха близки, добиваха богата представа за сгромолясванията, на които хората стават жертви, при вида на този човек, носещ по лицето си черните следи на дълбока скръп и тъй страшно изменен вследствие на нещо непознато нему до тогава, терзаенето на мисълта. Разрухата не зависи от нашата воля. Ние никога няма да видим как преживяват нещастието лекомислените, безсъвестните, равнодушните към всичко хора. Единствено религията слага особен печат върху изпадналия човек. Той вярва в някакво бъдеще, вярва в провидението, в него сияе вътрешна светлина, която е негов отличителен белег, израз на трогателно свято примирение, примесено с надежда. Такъв човек знае какво е загубил, той е като прокуден ангел, плачещ пред небесните двери. Фалиралите не могат да се явяват на борсата.
Изгоненият от царството на честността Сезар напомняше образа на ангел, купнещ за опрощение. В продължение на 14 месеца, изпълнени благочестиви мисли, породени от упадъка му, Сезар се отказа от всякакви удоволствия. Макар че не се съмняваше в приятелските чувства на Рагонови, никой не можеше да го убеди да отиде на вечеря от тях, още по-малко Улиоба, Матифа, Протейш и Фриовил, нито пък у господин Воклен, които се надпреварваха да изразят уважението си към възвишените му добродетели. Сезар предпочиташе да стои сам в стаята си, вместо да срещне погледа на някой от кредиторите си. Сърдечното внимание на приятелите му беше още по-горчиво напомняне за положението, в което бе изпаднал. Констанс и Сезарин също не ходеха никъде. В неделя и в празник, единствените им свободни дни, те идваха да вземат Сезар в часа на литургията и след като изпълнеха религиозните си задължения, оставаха при него Войчо Пиро, който канеше на гости и Батлоро. Словото на свещеника крепеше Сезар в изпълнение му с изпитания живот. Така те оставаха в тесен семейен кръг. Бившият търговец на железарски материали също притежаваше много чувствителни струни, що се отнася до честността, и одобряваше скрупулите на Сезар. Затова пък се зае да увеличи броя на хората, сред които фалиралият търговец можеше да се покаже с чисто чело и открит поглед. През май 1821 година това семейство, което се бореше с превратностите на съдбата, бе възнаградено за усилията си с едно празненство, устроено от човека, който се грижеше за съдбините му. Последната неделя на този месец бе годишнината от годежа на Констанс с Сезар. Заедно с Рагонови Пиро бе наел една селска къща в Сой и искаше да отпразнува тържествено този случай. Сезар, каза Пиро на племенника си в събота вечер, утре отиваме извън града и ти ще дойдеш с нас. Сезар, който имаше много хубав почерк, преписваше всяка вечер разни книжа на Дервил и на още някои адвокати. Така че неделен ден работеше като роб. Беше взел и църковно разрешение за това. Не мога, отвърна той, господин Дервил чака едни сметки за опекунство. Жената и дъщеря ти заслужават тази награда. Ще бъдат само нашите приятели Батлоро, Рагонови, Попино и Чичумо. Държа на всяка цена да дойдеш с нас. Отнесени от вихъра на грижите, Сезар и жена му не бяха ходили вито веднъж в Со, макар че от време на време и на двамата им се искаше да посетят отново това място и да видят пак дървото, под което на времето първият служител в кралицата на розите едва не бе припадал от радост. Докато пътуваха с колата, в която бяха Сезар, жена му, дъщеря му и Попино, който ги водеше, Констанс хвърляше към мъжа си съучастнически погледи, но не успя да го накара да се усмихне. Тя пошепна нещо на ухото му, но той само поклати глава. Вместо да разведрят лицето на Сезар, тези мили изрази на неизменна, макар и малко пресилена нежност, още повече го помрачиха и очите му се увлажниха от няколко потулени сълзи. Горкият човек бе изминал същия път преди 20 години, млад, богат, изпълнен с надежди, влюбен в също такава красива девойка, каквато бе сега Сезарин. Тогава той бе мечтал за щастие, а сега виждаше пред себе си в дъното на колата благородното си дете, посърнало от безсънните нощи, виждаше храбрата си жена, чиято красота бе като красотата на градове, пометени от лавата на вулкан. Само любовта бе останала. Сдържането си Сезар тровеше радостта на дъщеря си и на Анселм, които възкресяваха пред очите му някогашната чаровна сцена. «Бъдете щастливи, деца, вие заслужавате това», каза нещастният баща с сърцераздирателен глас. «Вие можете да се обичате безгрижно». Произнасяйки тези думи, Сезар лови ръцете на жена си и ги разцелува с възхитително и свято чувство, което затрогна Констанс повече и от най-силната радост. Когато пристигнаха в къщата, където вече пичакаха Пиро, съпрузите Рагон, Батлоро и съдията Попино, тези пет благородни сърца се държаха така топло, че Сезар веднага се почувства по-добре, защото всички се вълнуваха пред този човек, който преживяваше нещастието си, сякаш то бе станало вчера. «Хайде, поразходете се из гората», каза Войчо Пиро и съедини ръцете на Констанс и Сезар. «Вървете заедно с Анселм и Сезарин. Върнете се в 4 часа. Горкичките. Ние само ще ги стесняваме», каза госпожа Рагон, развълнувана от искрената скръп на човека, който бе неин длъжник. Но за това пък каква радост го чака. «Това е разкаяние без съгрешение», каза Батлоро. «Само нещастието можеше да го издигне», рече съдията.
Забравяте е великата тайна на силните и творчески личности. Да забравяш, както забравя природата, за която не съществува минало и която подновява ежечасно тайната на неуморните си прераждания. Вместо да извлекат от страданието дълбока поука, слабите личности, какъвто бе и Бирото, живеят и се изхабяват, тъй като с всеки изминат ден затъват все повече и повече в изживените нещастия. Когато двете двойки стигнаха до пътеката, водеща към гората Оне, която е разположена като венец върху един от най-красивите хълмове в околностите на Париж, а пред тях се показа в цялата си прелест Валеоло, красотата на деня, прекрасният пейзаж, първата зеленина и чудните спомени от най-хубавия ден на младите години поотпуснаха тъжните струни в сърцето на Сезар. Той притисна ръката на жена си към разтоптяното си сърце, очите му загубиха помръкналостта си и заискриха от радост. Най-после, каза Констанс на мъжа си. Сега си пак такъв, какъвто те познавам, мили Сезар. Струва ми се, че живеем съвсем скромно и имаме право да си позволим от време на време някое малко удоволствие. Имам ли право? Запита горкият човек. Ах, Констанс, твоята обич е единственото богатство, което ми е останало. Така е, загубил съм дори вярата в себе си, нямам вече сили и единственото ми желание е да живея само колкото да мога да се издължа към хората. Но ти, скъпа моя, ти, която си моята мъдрост и моето благоразумие, ти, която всичко предвиди и си безупречна, ти имаш право да се радваш, от нас тримата само аз съм виновният. Преди 18 месеца, сред оня съдбоносен празник, аз виждах моята Констанс, единствената жена, която съм обичал, виждах я по-красива от девойката, с която тичах преди 20 години по същата тази пътека, по която сега тичат нашите деца. За 20 месеца станах причина да повехне тази красота, която бе моята гордост, моя позволена и законна гордост. Колкото повече те опознавам, толкова повече те обиквам. О, скъпа моя, добави той, като вложи в тези думи чувство, което проникна дълбоко в сърцето на жена му, бих искал да ми се караш, а не да се мъчиш да смекчиш скръпта ми. Никога не съм мислила, отвърна Констанс, че след 20 години съпружески живот любовта на жената към мъжа и може да стане по-силна. Като чу тези думи, Сезар за миг забрави всичките си нещастия, защото те бяха цяло богатство за човек, чувствителен като него. Той пристъпи почти съвсем развеселен към тяхното дърво, което за щастие не бе отсечено. Двамата съпрузи поседнаха под него, загледани в Анселм и Сезарин, които несъзнателно се въртяха все на същата полянка, като сигурно си мислеха, че се движат в права посока. Госпожице, казваше Анселм, надявам се, че не ме смятате толкова алчен и подъл, та да се възползвам от частта на баща ви в кефалическото масло. Аз пазя неговите доходи и се грижа за тях, шконтирам и неговия дял и ако има съмнителни полици, вземам ги на моя сметка. Тъй като ще можем да си принадлежим чак в деня на пълното реабилитиране на баща ви, аз се мъча да го ускоря с всичката сила, която ми вдъхва любовта. Влюбеният момък се бе сдържал и не бе изповядал тази тайна пред тъща си. Дори и у най-невинните обожатели личи желанието да се покажат благородни в очите на любимата си. И скоро ли ще настъпи този ден? Запита тя. Скоро, отвърна Анселм. Отговорът бе произнесен с толкова проникновен глас, че целомъдрената и чиста Сезарин поднесе челото си на милия Анселм, който я целуна жадно и почтително, толкова много благородство имаше в жеста на девойката. Татко, всичко ще се нареди, каза тя на баща си с загадъчно изражение. Разведри се, поговори с нас, не бъди така тъжен. Когато това сплотено семейство се върна в къщата на Пиро, колкото и малко наблюдателен да бе, Сезар долови някаква промяна в обноските на Рагонови, която показваше, че се е случило нещо. Госпожа Рагон ги посрещна особено любезно и както погледът, така и тонът и сякаш казваха на Сезар. Ние си получихме парите. По време на десерта пристигна нотариусът от Со. Пиро го покани да седне, после погледна Бирото, който започваше вече да подозира, че му готвят изненада, без да може да схване каква. Племеннико, заговори Пиро, от 18 месеца до днес спестяванията ти, както и спестяванията на дъщеря ти и жена ти станаха 20 000 франка. От дивидентите на сумите, които имах да вземам, получих 30 000 франка, така че стават всичко 50 000, които могат да се дадат на кредиторите ти.
Господин Рагон получи 30 000 франка срещу дивидентите си, а сега господин нотариусът от Соти носи квитанция за пълното изплащане на дълга ти към приятелите ти, включително и лихвите. Остатъкът от сумата се намира у крота. Тези пари са за Лордоа, Леля Мадо, за майстора Зидар, дърводелеца и най-нетърпеливите ти кредитори. До година ще видим за останалото. С време и търпение се стига надалеч. Радостта на Бирота бе неописуема. Той се хвърли разплакан в обятията на войчо си. Нека сложи днес ордена си, каза Рагон на абат Лоро. Духовникът постави червената лентичка в петелката на държавния служител, който тази вечер се погледна поне 20 пъти в огледалото на салона, проявявайки наслада, на която биха се присмели хора с високо мнение за себе си, но за тези добри буржуа тя изглеждаше съвсем естествена. На другия ден Бирота отиде при госпожа Мадо. А, вие ли сте, честни човече, каза тя, не можах да ви позная, толкова сте побелели. И все пак вие не сте за оплакване, нали си имате служба? Аз се трепя като куче, което върти мотор, и заслужавам царството Божие. Госпожо, моля ви се. Е, това не е упрек, прекъсна го тя. Аз всичко съм ви простила. Дошъл съм да ви кажа, че днес ще си получите у нотариуса крота остатъка от парите, заедно с лихвите. Вярно ли? Идете при него в 11:30 часа. Е, това се казва честност, всичко до стотинка, че и 4% отгоре. Каза тя, като се възхищаваше наивно на бирото. Вижте какво, драли господине, аз върша много добра работа и онова вашето, червенокосото момче. Той много симпатично и ми дава възможност да спечеля малко повече, като не се скъпи за цените, защото иска да ме обезщети. Така че задръжте си парите, аз ще ви дам квитанция, че всичко е платено. Леля Мадо лесно пламва, обича да си повиква, но у нея има и това. И тя се удари по обемистите възглавнички от жива плът, подобни на които нямаше в целите хали. В никакъв случай, отвърна бирото, законът е изричен, аз искам изцяло да ви се изплатя. Добре тогава, няма да ви карам да ми се молите, каза тя. А утре ще разкажа в халите какъв почтен човек сте вие. Такова чудо рядко се среща. Същата сцена, само че в друг вариант, се повтори и при майстор бояджията, тъста на крота. Валеше дъжд. Сезар остави чадъра си въгъла до вратата. Като видя вадичката, потекла към хубавата трапезария, където той обядваше с жена си, забогателият бояджия се отнесе доста грубо с него. Кажете какво искате, бирото. Запита той с оня рязък тон, с който много хора се отнасят към досадните просяци. Господин Лордоа, значи, Зедви не ви е казал. Какво? Прекъсна го нетърпеливо Лордоа, мислейки, че става дума за някаква молба. Да отидете тази сутрин при него в 11:30, за да ми издадете квитанция, че напълно съм изплатил дълга си към вас. А, това е нещо съвсем друго. Я, седнете, господин Бирото, хапнете нещо с нас. Направете ни удоволствие да обядвате с нас, покани го и госпожа Лордоа. Значи, работите се оправят? Запита дебелият Лордоа. Не, господине, дълго време трябваше да ям само по едно хлебче в службата ми, за да събера малко пари, но след време смятам, че ще мога да поправя вредите, нанесени на ближния ми. Наистина, каза бояджията, като налапа филийката, дебело намазана с гъш и пастет, вие сте човек с чувство за чест. Какво нрави госпожа Бирото? Запита госпожа Лордоа. Тя води книжата и касата в магазина на господин Анселм Попино. Горките хора. Пошепна госпожа Лордоа на мъжа си. Ако имате нужда от мене, драги господин Бирото, елате, може би ще мога да ви помогна. Каза Лордоа. Нуждая се от вашето присъствие утре в 11:00, господине, отвърна Бирото и си тръгна. Този първи резултат даде нови сили на фалиралия, но не му възвърна душевното спокойствие. Желанието да извоюва честта си разстрои прекомерно съществуването му. Той загуби окончателно руменината на лицето си, очите му изгаснаха и бузите му хлътнаха. Когато някои стари познати срещаха Сезар сутрин към 8:00 или след обед към 4:00 на път за улица Оратоар или навръщане оттам, облечен в редингота, който бе носил в момента на разорението си и който той пазеше, както бедният подпоручик пази униформата си, с съвсем побелели коси, блед и боязлив, някои го спираха въпреки желанието му, защото той имаше зорко око и щом ги видеше, се промъкваше като крадец по край стените.
Всички знаят за вашето поведение, приятелю, казваха му те. И всички жалят, че се отнасяте така сурово не само към себе си, но и към дъщеря си, и към жена си. Не се притеснявайте толкова, казваха му други. Паричните рани не са смъртоносни. Не са, но душевните рани носят смърт. Отговори един ден на Матифа изтощеният Цезар. В началото на 1823 година прокопаването на канал Сен-Мартен бе вече решено. Местата в предградието Тампло достигнаха луди цени. По проект каналът разделяше на две някогашната собственост на Цезар Бирото, сега притежание на Дютие. Компанията, на която бе дадена концесията, се съгласи да плати неимоверна цена при условие банкерът да отстъпи местата в определен срок. Наемният договор обаче, който Цезар бе прехвърлил на Попино, пречеше на сделката. Затова банкерът отиде на улица Сен Диаман да се срещне с другериста. Попино беше съвсем безразличен на Дютие, но годеникът на Цезарин изпитваше към него инстинктивна омраза. Той нищо не знаеше за кражбата и за гнусните комбинации на щастливия банкер, но някакъв вътрешен глас му казваше: този човек е ненаказан крадец. Попино не би се съгласил да участва в каквато и да било сделка и него, дори присъствието му му беше противно. Особено сега, когато виждаше как Дютие забогатява от кожата, която бе одрал от бившия си господар, защото местата около Мадлената започнаха да поскъпват така, че вече се предвиждаха невероятните цени, до които достигнаха през 1827 година. Ето защо, когато банкерът обясни защо е дошъл, Попино го погледна с все по-нарастващ гняв. Приемам да се откажа от договора си, но ми са нужни 60 000 франка и нито стотинка по-долу. 60 000 франка ли? Викна Дютие и понечи да си тръгва. Договорът ми е за още 15 години и ще се наложи да изразходвам по 3000 франка годишно в повече, докато си направя нова фабрика. Така че 60 000 франка или излишно е да говорим повече, отряза Попино и влезе в магазина, Дютие го последва. Вътре спорът се разгорещи, произнесоха името на бирото. В това време Констанс слезе и видя Дютие за първи път след прословутия бал. Банкерът не можа да скрие изненадата си, като видя промените, настъпили у бившата му господарка. Той наведе очи, ужасен от собственото си дело. Господинът печели от вашите места 300 000 франка, а не желая да ни даде 60 000 франка обезщетение срещу отказването ни от договора, заяви Попино на госпожа Цезар. 3000 франка рента. Каза Дютие надуто. 3000 франка. Повтори просто, но многозначително госпожа Бирото. Дютие побледня, а Попино погледна госпожа Бирото. Настъпи момент на дълбоко мълчание, от което тази сцена стана още по-необяснима за Анселм. Подпишете ми акта за отказване от договора, който вече е подготвен от Крота, каза най-сетне Дютие, като извади от джоба си един обгербван лист. Ще ви издам чек за 60 000 франка. Попино погледна госпожа Бирото с неприкрито и дълбоко учудване, струваше му се, че сънува. Докато Дютие подписваше чека на едно високо писалище, Констанс изчезна и се качи в мецанина. Другеристът и банкерът размениха документите. След това Дютие поздрави хладно Попино и влезе. Най-после, каза си Анселм, като гледаше Дютие, който тръгна по улица Ломбар, където го чакаше кабриолетът му, най-после благодарение на тази необикновена сделка Цезарин ще стане моя. Милата ми женица няма вече да си хаби нервите да работи. Чудно. Как така само един поглед на госпожа Бирото бе достатъчен? Какво може да има между нея и този разбойник? Това, което се случи преди малко, наистина е странно. Попино изпрати да осребрят чека в банката и се качи горе да поговори с госпожа Бирото, но не я намери при касата, сигурно бе отишла в стаята си. Анселм и Констанс живееха, както живеят зет и тъща, когато между тях има разбирателство. Ето защо той отиде в стаята на госпожа Цезар с естественото нетърпение на влюбения, докоснал вече щастието. Младият търговец много се изненада, като видя, че бъдещата му тъща, до която се доближи пъргаво като котка, чете някакво писмо от Дютие, защото Анселм позна почерка на някогашния пръв помощник на бирото. Запалената свещ и черните хвърчащи призраци от изгорени писма по плочите накараха Попино да изтръпне. Острото си зрение той бе видял, без да иска, следната фраза в началото на писмото, което държеше тъща му. Обожавам ви. И вие знаете това, ангел мой, защо тогава?
Откъде имате такава власт върху Дютие, те успяхте да го склоните да приеме подобна сделка? Засмя се той неестествено, както се смеят хора, потискащи някакво недобро подозрение. Да оставим това, отвърна Констанс, без да може да прикрие ужасното си смущение. Да, наистина, по-добре да говорим за края на мъките ви, отвърна Анселм, съвсем объркан. Той се завъртя на петите си, после забарабани с пръсти по прозорците и се загледа в двора. Добре де, помисли си той, дори и да е обичала Дютие, защо пък аз да не се държа като почтен човек? Какво ви е, Анселм? Запита горката жена. Чистата печалба от кефалическото масло възлиза на 242 000 франка. Половината е равна на 121 000, каза рязко Попино. Като извади от тази сума 48 000 франка, дадени на господин Бирото, остават 73 000, които заедно с 60 000 от отстъпването на наемния договор ви дават 133 000 франка. Госпожа Бирото слушаше, обладана от такава радостна мъка и толкова буен трепет, че Анселм долови туптенето на сърцето й. Той продължи. Аз винаги съм смятал господин Бирото за мой съдружник и сега можем да разполагаме с тази сума, за да изплатим дълга му към кредиторите. Като я прибавим към спестените от вас 128 000 франка у Войчо Пиро, ще имаме всичко 161 000 франка. Войчо няма да ни откаже квитанция за своите 25 000 франка. Освен това не съществува земна сила, която да ми попречи да заема на тъста си за сметка на печалбите от следната година сумата, която е нужда за пълното задоволяване на кредиторите му. И тогава той ще бъде реабилитиран. Реабилитиран. Извика госпожа Бирото, като преви коляно на стола си. Тя изпусна писмото, сключи молитвено ръце, прочете една молитва, прекръсти се и каза. Мили Анселм, скъпо мое дете. После обхвана главата му с ръце, целуна го по челото, притисна го до гърдите си, чудеше се какво да направи от радост. Сезарин е твоя. Дъщеря ми ще бъде наистина щастлива. Тя ще напусне най-после този магазин, където се съсипва от работа. От любов, поправи Анселм. Да, отговори майката усмихната. Сега искам да ви кажа една малка тайна, продължи Попино, като не откъсваше погледа от съдбоносното писмо. Услужих на Селестен с пари, за да го улесня при купуването на магазина ви, но поставих едно условие. Апартаментът ви си стои така, както го оставихте. Бях си наумил нещо, като не смятах обаче, че самият случай толкова ще ни помогне. Условието е Селестен да ви преотстъпи апартамента, където той изобщо не е влизал, а мебелите отново да бъдат ваши. Аз си запазвам втория етаж, където ще живея с Сезарин, която няма вече да се дели от вас. След като се оженим тук ще идвам от 8 часа сутринта до 6 часа вечерта. За да се здобиете отново с състояние, ще откупя за 100 000 франка частта на господин Сезар, така че заедно с заплатата му ще имате 10 000 франка рента. Няма ли да бъдете щастлива? Нито дума повече, Анселм. Струва ми се, че полудявам. Невинното държане на госпожа Сезар, чистотата на погледа й, както и непорочността на красивото й чело опровергаваха така великолепно стотиците мисли, които се въртяха из ума на влюбения младеж, че той пожела да тури край на чудовищните си подозрения. Извършването на какъвто и да било грях бе нещо несъвместимо с живота и чувствата на племенницата на Пиро. Мила, обожавана майко, каза Анселм, в душата ми се промъкна въпреки волята ми едно ужасно подозрение. Премахнете го още сега, ако искате да бъда щастлив. Попино протегна ръка и взе писмото от пода. Без да искам, продължи той, изплашен от ужаса, изписан по лицето на Констанс, прочетох първите думи на това писмо, което е от Дютие. Тези думи тъй странно съвпадат с въздействието, което преди малко упражнихте върху този човек, като го заставихте да се съгласи толкова бързо с моите невероятни искания, че всеки човек би си ги обяснил така, както дяволът направи с мене, без аз сам да го желая. Един само ваш поглед, само три думи бяха достатъчни. Чакайте, каза госпожа Сезар, като взе писмото и го изгори пред очите на Анселм. Сине мой, продължи тя, жестоко съм наказана за една съвсем дребна моя грешка. Сега ще ви кажа всичко, Анселм. Не искам никакво подозрение, предизвикано от майката, да навреди на дъщерята, а всъщност аз няма от какво да се червя. Това, което ще ви кажа, бих го признала и пред мъжа си.
Дюти е се опита да ме прелъсти, аз предупредих веднага Сезар и Дюти е беше уволнен. В деня, в който мъжът ми щеше да го изгони, той ни открадна 3000 франка. Подозирах такова нещо. Каза Попинос тон, който издаваше цялата му омраза. Анселм, тази изповед е необходима за вашето бъдеще, за нашето щастие, но тя трябва да умре в сърцето ви, както е мъртва в моето и в сърцето на Сезар. Сигурно си спомняте за упреците на мъжа ми по повод някаква грешка в касата. За да избегне даването под съд и за да не погуби този човек, той сигурно е сложил от себе си в касата 3000 франка, цената на кашмирения шал, който получих чак след 3 години. Ето обяснението на възклицанието ми преди малко. Уви, ще ви призная, мили Анселм, и една моя детинщина, добави тя с въздишка, свела поглед. Дюти е ми бе писал 3 любовни писма, които така добре го обрисуваха, че ги запазих просто. Просто така. Тези писма съм препрочела само един път. Но не беше разумно да ги пазя. Сега, като видях Дюти е, се качих горе, за да ги изгоря, и точно когато влязохте, четях последното. Това е всичко. Анселм падна на колене и целуна ръката на госпожа Бирото с такова възхитително изражение, че и двамата се просълзиха. Тъщата повдигна зет си и го притисна до сърцето си. Този ден бе щастлив и за Сезар. Частният секретар на краля, господин Дюван Денес, го посети в службата му и пожела да поговори с него. Те излязоха двамата в малкия двор на погасителната каса. Господин Бирото, каза виконт Дюван Денес, усилията ви да изплатите дълга си към вашите кредитори случайно са станали достояние на краля. Той е трогнат от вашето рядко държане, а като узнал, че от желание за самоунижение не носите ордена на почетния легион ме изпрати да ви предам волята му, трябва да носите ордена. Освен това, желаяки да ви помогне да изпълните задълженията си, той ме натовари да ви предам тази сума, която е от неговите лични средства, и да изразя съжаленията му, че не може да стори нещо повече за вас. Нека това остане в пълна тайна. Негово величество смята, че кралското му достоинство не позволява да се дава гласност на благотворителните му дела, добави секретарят и връчи 6000 франка на Сезар, който с вълнение слушаше думите му. Бирото едва успя да смотолеви нещо несвързано, усмихнат, Ван Денес си тръгна, като му махна с ръка за сбогом. Чувствата, които вълнуваха нещастния Сезар, са нещо толкова рядко в Париж, че животът му неусетно бе предизвикал възхищението на хората. За него говореха всички – Жозеф Льоба, съдията Попино, Камюзо, абат Лоро, Рагон, собственикът на голямата къща, където работеше Сезарин, господин Дюла Биардиер. Общественото мнение, което сега се беше съвсем променило, го въздигаше до небесата. Ето един честен човек. Тези думи бяха прозвучавали много пъти вече в ушите на Сезар, когато минаваше по улиците и го караха да се вълнува като писател, който чува да казват «Ето го». Това високо мнение на хората за него просто убиваше Дютие. Когато получи парите, изпратени от краля, първата мисъл на Сезар бе да се изплати спрямо бившия си служител. Той отиде на улица Шосе Тантен по времето, когато банкерът се прибираше от работа, така че се срещнаха на стълбите. «Какво има, бедни ми Бирото?» запита Дютие с престорена благост. «Беден ли?» викна гордо Бирото. «Напротив, аз съм богат човек. Тази вечер ще сложа глава на възглавницата си с удовлетворението, че съм ви изплатил дълга си». Честността, с която бяха пропити тези думи, прониза болезнено Дютие. Въпреки всеобщото уважение, той сам не се уважаваше и някакъв неудържим глас в него му викаше, у този човек има нещо възвишено. Да изплатите дълга си. Че какви сделки вършите? Уверен, че Дютие няма да разгласи думите му, бившият парфюмерист каза. Аз няма да се занимавам никога вече с каквито и да било сделки, господине. Никаква човешка сила не можеше да предвиди това, което ми се случи. Кой знае дали не бих станал жертва на някой друг роген. Хората обаче са разказали на краля как съм се държал, сърцето му се е смилило над моите усилия и той ги насърчи, като им изпрати преди малко една значителна сума, която... Квитанция ли ви трябва? Прекъсна го Дютие. Изплащате ли? Всичко, заедно с лихвите, ето защо ви моля да дойдете с мене на две крачки от тук при господин Крота. Пред нотариус. Господине, никой не ми забранява да мисля за реабилитацията си, а само нотариално заверените актове са неопровержимо доказателство.
Да вървим, рече Дютие, като излезе с Сезар, той е съвсем близо. Но откъде намирате толкова пари? Не ги намирам, отвърна Сезар, печеля ги с пот на челото. Вие дължите огромна сума на фирмата Клапарон. Уви, това е вярно, там е най-големият ми дълг, струва ми се, че душата ми ще излезе, докато го изплатя. Никога няма да го изплатите, каза грубо Дютие. Той е прав, помисли си Бирото. Като се прибираше, горкият човек мина по улица Сент-Оноре, и то съвсем случайно, защото обикновено заобикаляше, за да не гледа магазина си и прозорците на своя апартамент. За пръв път от деня на разорението си видя този дом, където 18 години щастлив живот бяха заличени от мъките на 3 само месеца. Мислех си, че тук ще завърша живота си, каза си той. И забърза, защото съгледа новата фирма. М-Сентър, Селестен Криовел, приемник на Сезар Бирото. Сънувам ли? Това не е ли Сезарин? Възкликна той, като осъзна, че вижда някаква руса глава на прозореца. И наистина той видя там жена си, дъщеря си и Попино. Влюбените знаеха, че Бирото никога не минава по край бившия си дом. И тъй като не можеха да си представят какво му се беше случило, те бяха дошли да уредят някои работи във връзка с празника, който смятаха да дадат в негова чест. Това странно видение толкова силно учуди Бирото, че той остана като прикован. Вижте господин Бирото как гледа някогашната си къща, каза господин Молиньо на търговеца, чийто магазин беше срещу кралицата на розите. Горкият човек. Отвърна старият съсед на парфюмериста. В този дом той даде един от най-хубавите балове. Имаше 200 коли. И аз бях там, а след 3 месеца той фалира, аз бях синдик. Бирото си тръгна с разтреперани крака и се прибра бързо при войчо си Пиро. Узнал за станалото на улица Сен-Диаман, Пиро смяташе, че племенникът му трудно ще понесе вълнението от една толкова голяма радост, каквато е радостта на реабилитирането, защото той всеки ден наблюдаваше душевните тревоги на този нещастен човек, сблъскваше се непрекъснато с непримиримите му схващания относно фалиралите, виждаше как непрекъснато напряга сили. За Сезар честта бе като мъртвец, чакащ деня на възкресението му. Тази надежда превръщаше болката му в стимул за непрекъснат труд. Затова Пиро се нагърби с задачата да подготви племенника си за хубавата вест. Като се прибра в дома на войчо си, Бирото го завари в размисъл как да постъпи. Затова радостта, с която чиновникът разказа за вниманието на краля, се стори на Пиро добро предзнаменование, а очудването, че е видял Сезарин в кралицата на розите бе чудесен повод да започне разговора. Е, добре, Сезар, каза Пиро, знаеш ли откъде идва всичко това? От нетърпението на Попино да се ожени час по-скоро за Сезарин. Той не може повече да чака и не трябва заради твоите прекалени понятия за честност да изхъби младостта си, както се казва, с сух хляб и пара от вкусните гозби. Попино желая да ти даде нужните суми, за да се разплатиш напълно. Той купува жена си. Отвърна Бирото. Не е ли почтено от негова страна, че иска да реабилитира тъста си? Това може да даде основание на някои да оспорват. Впрочем, поде войчото, като се преструваше на ядосен, ти можеш да жертваш само себе си, но няма защо да жертваш дъщеря си. Започна оживен спор, който Пиро нарочно раздухваше. Ами ако Попино не ти беше дал никакъв заем, ако беше гледал на тебе само като на свой съдружник, ако беше сметнал цената, дадена на кредиторите ти срещу частта ти в кафалическото масло като аванс срещу печалбите, за да не те ощети. Щях да създам впечатление, че с негово съгласие съм излъгал кредиторите си. Пиро си даде вид, че е убеден от този довод. Той познаваше достатъчно добре човешкото сърце и знаеше, че през нощта почтеният човек щеше да влезе в спор с себе си по този въпрос, както и че тази душевна борба щеше да го привикне към мисълта за реабилитирането му. Но защо, каза Сезар по време на вечерята, и жена ми, и дъщеря ми бяха в стария апартамент? Ансел ми иска да го наеме, за да живее в него заедно с Сезарин. Жена ти е на негова страна. Без да те предупредят, те са оповестили вече брака, за да те накарат и ти да се съгласиш. Попино казва, че за него няма да е кой знае каква заслуга, ако се ожени за Сезарин след реабилитацията ти. Ти вземаш 6000 франка на краля, а нищо не искаш да приемеш от близките си. Аз също мога да ти дам квитанция за дълга ти към мене, ще ми откажеш ли?
Не, отговори Сезар, но това няма да ми попречи да спестявам, за да ви изплатя дълга си въпреки квитанцията. Много сложно става всичко, отвърна Пиро, аз като ти говоря за честност, трябва да ми вярваш. Каква глупост, каза ти преди малко. Щял си да измамиш кредиторите си, след като им се изплатиш напълно. В този миг Сезар се вгледа в Пиро и Пиро развълнувано видя, че след 3 години за първи път широка усмивка озарила тъжното лице на клетия му племенник. Вярно, каза той, кредиторите ще си получат парите. Но то би значило, че продавам дъщеря си. Аз пък искам да ме купят. Изтърси Сезарин, току-що влязла с Попино. Двамата влюбени бяха прекосили на пръсти пред дверието на малкия апартамент и бяха чули последните думи на Сезар. След тях идваше и госпожа Бирото. Те тримата бяха обиколили с кола кредиторите, на които не бе още платено, за да ги поканят още същата вечер у нотариуса Александър Крота, където се подготвяха квитанциите. Здравата логика на влюбения Попино надделя над скрупулите на Сезар, който продължаваше да твърди, че бил длъжник и че изкористявал закана с разни нововъведения. Но прекалените му пререкания с съвестта замлъкнаха, щом Попино извика. Значи, вие искате да убиете дъщеря си? Да убия дъщеря си ли? Тъпо запита Сезар. Вижте какво, рече Анселм, аз имам право да ви направя дарение за сумата, която е у мене, но която смятам по съвест, че ви принадлежи. Ще ми откажете ли? Не, отговори Сезар. Добре тогава, да отидем при Александър Крота още тази вечер и да не се връщаме вече на този въпрос. Там ще поговорим и за брачния ни договор. 16 глава. Неземна радост. Адвокатът Дервил се погрижи да бъде предявен иск за реабилитиране на бюрото пред главния прокурор на Кралския съд в Париж. Към него бяха приложени и всички необходими документи. През месеца, докато траяха формалностите и след публичното обявяване на брака на Сезарин с Анселм, бюрото живееше като в треска. Той бе неспокоен и все се страхуваше, че няма да доживее до великия ден на реабилитацията си. Сърцето му туптяло без причина, казваше той. Той се оплакваше от тъпи болки в този орган, който бе не само изтощен от вълненията на скръпта, но и изморен от тази върховна радост. Съдебните решения за реабилитиране са толкова голяма рядкост, че Кралският съд в Париж едва ли издава едно за 10 години. За онези, които гледат сериозно на обществото, в апарата на правосъдието се съдържа нещо голямо и важно. Обществените институции зависят изцяло от чувствата, които хората влагат в тях, и от величието, в което мислено ги обличат. Ето защо един народ се разлага, когато у него изчезне не религията, а вярата, и когато първоначалното възпитание разхлаби връзките, които го запазват като цяло, а младото поколение привиква да подлага всичко на безпощадна критика. Това, което остава да го свързва, са само недостойните подбуди на материалните интереси, разбира се, повелите на култа към собствената личност. Подхранен с религиозни идеи, бюрото възприемаше правосъдието такова, каквото то трябва да бъде в очите на хората, т.е. представител на обществото, върховен израз на доброволно приетия закон, независим от формата, под която се представя. Колкото съдията е по-стар, прегърбен и побелял, толкова по-тържествено е изпълнението на съдебния обред, който изисква извънредно дълбоко познаване на хората и на нещата и много пъти под въздействието на животрептящи интереси прави човека да загрубее, като принася в жертва сърцето му. Рядко се срещат вече хора, които да се изкачват развълнувани по стълбите на Кралския съд в старата съдебна палата в Париж. Бившият търговец обаче бе един от тях. Малцина са забелязали величествената тържественост на това стълбище, строено с цел да предизвика ефект. То се намира в горната част на външния перистил, който украсява двора на палатата. Входната врата е сред една галерия, водеща в единия си край към огромната зала чакалня, а в другия – към параклиса, два паметника, пред които всичко останало изглежда просташко. Църквата Сен-Луи е една от най-внушителните сгради в Париж и входът към нея в дъното на галерията притежава нещо мрачно и романтично. Обратно, голямата зала чакалня дава някаква перспектива, окъпана в светлина, и много трудно е да се забрави, че историята на Франция е свързана с нея звезда. Проче стълбището притежава само по себе си нещо величаво, което никак не се губи между двата великолепни паметника.
Звезда Балзак има предвид прочутия някогашен затвор, намиращ се в самата сграда на съдебната палата в Париж, където по време на френската буржуазна революция от 1789 година са били затварени осъдените на смърт, между които Мария Антуанета, Дантон, Робеспьер и много още други. Сигурно всеки се чувства силно развълнуван, като види през богатата решетка на палатата мястото, където се издават присъдите. Стълбата води до чакалнята, огромна зала, през която се отива в друга, където именно заседава първата инстанция на съда. Сами можете да прецените как се развълнува фалиралият бюрото пред тези великолепия, когато се качваше към съда заедно с приятелите си, Льоба, който по това време бе председател на търговския съд, Камюзо, бившия му съдебен комисар, Рагон, някогашния му господар, и абат Лоро, негов изповедник. Духовникът подчерта това човешко великолепие чрез някои разсъждения, от които то се стори още по-внушително на Сезар. Пиро, този практично гледащ на живота човек, си бе намислил да засили предварително радостта на племенника си, за да го избави от опасностите, криещи се в ненадейните събития на този празник. Бившият търговец още се обличаше, когато при него пристигнаха верните му приятели, които счетоха за чест да го придружат. Това шествие предизвика задоволство у добрия човек, което се превърна в екзалтираност, необходима в случая, тъй като той трябваше да издържи на внушителното зрелище на съда. Сезар видя и други свои приятели, събрани в залата за тържествените заседания, където вече бяха насядали 12 адвокати. След като бяха припомнени обстоятелствата по това дело, адвокатът на бюрото изложи накратко просбата на своя клиент. По знак на първия председател главният прокурор стана, за да произнесе своите заключения. Това лице, което е натоварено да преследва престъпленията от името на обществото, щеше сега да поиска, от името на прокуратурата, да се възстанови честта на търговеца. Случай без прецедент в съдебната практика, при който за осъдения се иска помилване. Чувствителните хора могат да си представят вълненията на бюрото при речта на господин Дю Гранвил, която предаваме накратко. Господа, каза знаменитият магистрат, на 16 януари 1820 година бюрото бе обявен в несъстоятелност по решение на Търговския съд в департамента Сена. Депозирането на баланса не бе предизвикано нито от неблагоразумието на търговеца, нито от измамнически спекулации, нито изобщо от причина, която би могла да опетни честта му. Ние се чувстваме задължени да кажем високо истината. Причината за това нещастие бе една от онези катастрофи, които отново започват да тревожат правосъдието на град Париж. Съдено било нашата епоха да види сред все още кипящата и недоброкачествена мая на буйните страсти и на революционните идеи как парижките нотариуси се отдалечават от славните традиции на миналото и предизвикват само за няколко години толкова фалити, колкото са станали в течение на цели два века при старата монархия. Бързо разпространилата се жажда за злато е обладала държавните служители, пазители на общественото благо, висши служебни лица. Тук, верен на ролята си, господин Дю Гранвил намери повод да нападне чрез една дълга тирада либералите, бонапартистите и другите врагове на трона. Събитията доказаха, че той е имал право да изказва опасения. Бягството на един парижки нотариус, който задигна вложените у него от бюрото суми, предизвика разорението на просителя, продължи той. По този повод съдът издаде решение, което доказва до каква степен и колко долно е било злоупотребено с доверието на клиентите на Роген. Без сключена спогодба. За чест на просителя ние ще отбележим, че операциите са били извършени с почтеност, която не се среща при нито един от скандалните фалити, тровещи всекидневно търговията в Париж. На кредиторите на бюрото са били предоставени и най-дребните вещи, притежание на нещастния човек. Били са предоставени, господа, дрехите му, скъпоценностите му, нещата за лична употреба, и не само неговите, но и на жена му, която се отказа от всичките си права, само и само да увеличи актива. При тези обстоятелства бюрото се оказа достоен за уважението, благодарение на което е бил избран в общината, защото по онова време той бе помощник кмет във втори район и току-що бе получил ордена на почетния легион, с който бе удостоен както за предаността му на роялист, сражавал се през Вандемиер по стъпалата на Сен-Рок, обагрени от неговата кръв,
така и заради дейността му на уважаван заради знанията му и обичан заради помирителния му характер член на търговския съд и още като скромен общински служител, който се бе отказал от почестите на кметското място в полза на човек, по-достоен от него, уважаемия барон Дю Лабиярдиер, един от благородните вандейци, когато той бе оценил в други, по-тежки времена. Той по-хубаво се изрази от мене, пошепна Сезар на ухото на войчо си. Ето защо кредиторите, които получиха 60 на 100 от вземанията си благодарение на това, че този честен търговец им предостави всичко, което притежаваха той, жена му и дъщеря му, изразиха уважението си към него в самата спогодба, по силата на която те му опрощаваха остатъка от дълга си. Моля съдът да обърне внимание на този факт, да вникне в смисъла, вложен в него. Тук главният прокурор прочете мотивите на спогодбата. При такова доброжелателство, господа, много търговци биха се сметнали за освободени от задълженията си и биха вървели с гордо чело по улиците. Бюрото не само че не постъпи така, но без да се отчаива, решен в себе си да стигне до славния ден, който днес изгрява за него. Нищо не бе в състояние да го обезкуражи. Нашият любим крал го настанява на служба, за да има раненият присен рок какво да яде, той обаче пазеше заплатата си за кредиторите си и нищо не харчеше от нея за себе си. Нека добавим, че и семейството му засвидетелства пълна преданост. Разплакан, Бюрото стисна ръката на войчо си. Възприели напълно благородната идея на Бюрото, жена му и дъщеря му също внасяха в касата на спестяванията плодовете на техния труд. И двете слязоха с няколко стъпала от общественото положение, което заемаха. Тези жертви, господа, трябва да бъдат високо оценени, те са измежду най-трудните. Ето прочее каква задача си бе поставил Бюрото. Тук главният прокурор прочете накратко баланса, като посочи какви суми не са били издължени, както и имената на кредиторите. Всяка от тези суми е била изплатена, господа, и то заедно с лихвите, не срещу квитанции с частни подписи, които изискват строга анкета, а срещу нотариално заверени разписки, по които съдът не изразява съмнение, но и те все пак са били проверени съгласно закона. Вие ще върнете на бюрото не честта, а правата, от които е бил лишен, и само тогава ще извършите едно справедливо дело. Толкова рядко се случва на нашите заседания да разглеждаме такива случаи, че не можем да не засвидетелстваме на просителя нашите възхищения от неговото държане, което бе насърчено от най-високо място. Той прочете след това формалното заключение, редактирано в съдебен стил. Съдът се оттегли на съвещание, без да напуска залата, след което председателят стана и прочете решението. Съдът, каза той в заключение, ме натоварва да изразя на бюрото задоволството му, че издава подобно решение. Моля, следващото дело. Наметнал вече одеждите на честта, поднесена му от думите на много известния главен прокурор, бюрото бе поразен от щастие, като чу тържествената фраза, изречена от първия председател на първия кралски съд в Франция, която доказваше, че дори сърцата на безстрастните служители на закона трепнаха от вълнение. Той не можеше да се откъсне от мястото си и стоеше като закован, втренчил смаян поглед в съдиите, сякаш те бяха ангели, които отваряха отново пред него дверите на обществения живот. Войчо му го хвана за ръка и го поведе в залата. Сезар, който не бе изпълнил до тогава волята на Луи 18 Римско, сложи машинално в петелката си лентичката на почетния легион. На часа го заобиколиха приятелите и го заведоха триумфално чак до колата му. Накъде ме водите, приятели? Обърна се той към Жозеф Льоба, Пиро и Рагон. У вас? Не, часът е само три, искам да вляза в борсата и да използвам правата си. В борсата? Викна Пиро на кучияша и се спогледа с Льоба, защото забелязваше някакви особени признаци у реабилитирания и се страхуваше той да не полудее. Бившият парфюмерист влезе в борсата под ръка с Войчо си и с Льоба, и двамата многоуважавани търговци. Всички знаеха вече за реабилитацията му. Първият човек, който видя тримата търговци, зад които вървеше Рагон, бе Дютие. А, драги ми шефе, във възторг съм, че сте се оправили вече. Може би аз съм допринесъл за благополучния край на вашите мъки, като се оставих така лесно да ме поскубе малкият Попино. Радвам се на вашето щастие, като че ли той мое. При вас не може и да бъде иначе, забеляза Пиро. Друго щастие вие не познавате. Как да разбирам думите ви, господине? Запита Дютие.
Естествено само от към добрия им смисъл, отвърна Льоба, усмихвайки се на отмъстителното хитроумие на Пиро, който, без нищо да знае, гледаше на този човек като на престъпник. Матифа дойде да поздрави бюрото. Веднага след него най-известните търговци заобиколиха бившия парфюмерист и му направиха овации в борсата. Той получи най-ласкателните поздравления, които издаваха безброй зависти и възбудиха някое и друго угризение на съвестта, защото от 100 души, които се разхождаха там, повече от половината бяха претърпели ликвидация. Жигоне и Гобсек, които разговаряха в един ъгъл, разглеждаха добродетелния парфюмерист по начина, по който физиците сигурно са гледали първата изпускаща електричество змиорка, която им е била донесена. Тази риба, притежаваща мощността на една лайденова стъкленица, е най-голямата рядкост на животинското царство. След като подиша тъмяна на победата си, Сезар се качи пак в колата и тръгна за вкъщи, където трябваше да бъде подписан брачният договор на неговата Сезарин с предания Попино. Той се смееше някак нервно, което разтревожи тримата му стари приятели. Един от недостатъците на младите хора, който всъщност е качество, е да смятат, че всички имат тяхната издръжливост. Вместо да гледат света и предметите през очила, те ги отсветяват с отблясъците на собствения си пламък, като пренасят прекалената си жизненост върху старите хора. Подобно на Сезар и Констанс, Попино също бе запазил в съзнанието си пищния образ на бала, даден от бюрото. През тези 3 години на тежки изпитания Констанс и Сезар често бяха слушали в спомените си, без нищо да си кажат, оркестъра на Колине, бяха виждали пъстроцветната картина на събралите се от тях хора и бяха изпитали радостта, за която така жестоко бяха наказани, както навярно Адам и Ева са си мислили за забранения плод, извор на живот и смърт за цялото им потомство. Попино обаче си спомняше за този празник не с угризение, а с опиянение. Нали тогава Сезарин, още в пълната си слава, му бе дала дума на него, бедняка? През онази вечер той бе почувствал увереността, че е обичан заради него самия. Ето защо, когато откупи за Селестен нова подредения от Грендо апартамент, при условие всичко в него да остане както си е било, когато бе запазил с някакво религиозно томление и най-малките предмети, принадлежали на Констанс и на Сезар, мечтата му бе да даде там бал, сватбения си бал. Той бе подготвил това празненство с любов, но бе подражавал на бившия си господар само в разумните разходи, а не в лудостите му. С лудостите бе вече свършено. Така вечерята щеше да бъде поднесена от същия шиове и поканените бяха горе-долу същите. Батлоро заместваше първия секретар на почетния легион. Председателят на търговския съд Льоба обаче бе тук. Попино покани господин Камюзо, за да му благодари за вниманието му към бюрото. На мястото на Роген и жена му бяха поканени господин Дюван Денес и господин Дюфонтен. Сезарин и Попино бяха съставили списъка на гостите много разумно. И двамата еднакво се страхуваха да дават гласност на сватбата си и бяха избягнали неудобството, което изпитват чистите и нежни сърца, като бяха решили да дадат бала в деня на брачния договор. Констанс бе намерила вишневата си рокля, в която само един ден бе блестяла с толкова мимолетен блясък. Сезарин си бе наумила да изненада Попино, като се покаже в оня бален туалет, за който той и бе говорил толкова пъти. По този начин апартаментът трябваше да поднесе на бюрото чаровната гледка, на която той се бе наслаждавал през една единствена вечер. Но нито Констанс, нито Сезарин, нито Анселм виждаха каква опасност за Сезар се крие в тази огромна изненада, така че те го чакаха да дойде в 4 часа с радост, която ги караше да вършат детинщини. След неизразимите вълнения, причинени току-що от отиването му в борсата, този герой на търговската почтеност щеше да получи ново сътресение от онова, което го очакваше на улица Сент-Оноре. Когато навлизане в стария си дом той видя долу пред новите още стълби жена си във вишневата рокля, Сезарин, граф Дюфонтен, виконт Дюван Денес, барон Дю Лабиярдиер и прочутия Воклен, пред очите му се разстла лек вуал и Войчо Пиро, който го държеше под ръка, усети как той вътрешно трепери. Много стана, каза философът на влюбения Анселм, той няма да може да понесе всичкото вино, което му наливаш. Радостта огря така силно всички сърца, че всеки отдаде вълнението на Сезар и залитането му на едно съвсем естествено опиянение, което обаче често бива смъртоносно.
като се озова отново в дома си, като видя пак салона си, гостите си, измежду които бяха и дамите, облечени в бални рокли, изведнъж героичният замах от финала на великата Бетховенова симфония прокънтя в главата и в сърцето му. Идеалната музика засия, заблестява в всички гами, тръбни звуци прокънтяха в уморения мозък, за който настъпваше тържественият край. Смазан от проехтялото в него много звучие, Сезар се хвана за ръката на жена си и прошепна с глас, задавен от бликналата кръв. Не ми е добре. Изплашена, Констанс заведе мъжа си в стаята, докъдето той едва можа да стигне, и като се отпусна в едно кресло, промълви. Господин Одри, господин Лоро. Абат Лоро дойде, а след него влязоха и застанаха смаяни гостите и облечените в бални рокли дами. В присъствието на този пъстроцветен свят Сезар стисна ръката на изповедника си и склони глава на гърдите на коленичилата си жена. Някакъв кръвоносен съд се бе скъсал в дробовете му, а освен това аневризмата пречеше на дишането му. Ето смъртта на праведника, каза абат Лоро с проникновение, показвайки Сезар със същото движение, с каквото Рембрандт е показал в прочутата си картина Христос, възкресяващ мъртвия Лазар. Христос заповядва на земята да върне онова, което е заграбила, а духовникът сочеше страдалеца за търговска чест, когато небето трябваше да награди с вечен лавров венец. Париж, ноември 1835 година.